Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, благодарим Ти, че имаме тая възможност да събираме в Твоето свято име. Вярваме на Твоите обещания, че Ти си посред нас. Дошъл си да ни благословиш, да ни помилваш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да чуеш нашите благодарения, нашите просби, нашите молитви. Да ни цариш и да ни спасиш, Господи, и слава да бъде на името Ти. Молиме Те, бъди милостив и прости ни каквото съгрешихме и през този и през тази седмица с думи, мисли и дела, волно и неволно. Благослови нашите родственици, моля Те, благослови брат Панчо и неговия дом, сестра Цецка и царих колената й, ръцете й, краката и гърба и цари сестра Русица и Наташа и благослови ги, молиме Те, сестра Мария, освободи от бесовете, които я заплашват и я лъжат, молиме Те за Любомила, помилвай я, благослови я, бъди с нея, укрепи здравето и силите й, молиме Те за сестра Верка, за нейната дъщеря, за нейните внуци, пази ги от всяко зло, милост за брат Димитър и неговия дом, милост, Господи, за сестра Виктория, за брат Гергин и цари краката му, крепи краката му, молиме Те за сестра Росица, за Йонка, за Ангел, милост, Господи, и за Божидар, промисли за изхранването, ето той разчита, че ние ще му помогнем, но има сега в момента такива по-належащи случаи, като болните. И ние те молиме за Били Стоянова да я цариш. Амин. И тая операция да не я навреди. Амин. Милост Господи за брат Кирил и неговото семейство, молиме Те за сестра Мария и за тази жена, която тя предлага, болната, молиме Те за целия дом, милост за сестра Цветанка, за Васил, за Антуанет, за целия им дом, милост Господи за брат Давид, помилвай него и целия му дом, промисли за бъдещето му, здрави Олета, мъжа и семейството им. Господи, моля Те за брат Христо и за неговия дом, молиме Те за сестра Полина, за майка и Пенка, за Славчо, за брати, за брат Димитър. Благослови ги, Господи, с това, което те викат към Тебе, помилвай ги, дай им съвършено здраве. Молиме Те, благослови сестра Ева, милост Господи, за братите и сестрите, които са в чужбина, молиме Те за брат Валерий в Германа и седемчленното му семейство, помилвай ги, благослови ги, бъди с тях, ръководи ги, пази ги, моля Ти и цари колената му, краката му, Господи, не само в България, но и в Германия имаме хора с болни колена, той наистина цял ден е на колене, като фаянса, че я работи, благослови децата му, благослови съпругата му, милост Господи за Божидар, милост за семейството му, гладуват, Господи, промисли за работа на жена му и на него самия, милост Господи, за брат Никола и Росица в Чехия, за брат Петко, баща му, майка му и сестра му в Англия, Хавина, родителите и баба и майки, дядо и в Англия, помилвай ги, молиме Те, Господи, за нашите брати и сестри, пръснати по целия свят, Николай в Сингапур, навсякъде, където има наши брата и сестри, които ни слушат, докосни ги, души святи, изпълни желанията на сърцата им, изцери ги и помилвай ги. Сина Давидов, смили се,
за болните, сега тежко болните, за Мария от Елинпелин, за Мария от Ямболските села, за Олена, от, която е на лечение в Турция, и Цария, помилвай ги тези жени, тези сестри са болни от рак. Молим те за Крум в Чехия, който също онкоболен. Смили се за тия наши брати и сестри. Господи, помилвай ги. Молим те, Господи, смили се за всички Твои люди, които ни слушат по целия свят. Бъди на това наше събрание. Потиши роднините на брат Димитър Количев, дъщеря му, синовете му, на Хамо, внуците му. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Молиме Те и за моята сестра, немощна е в старостта и тя и 92 години. Господи, укрепи здравето и силите, пази я от всяко зло. И като благослови всички наши брати и сестри по лицето на целия свят, свещеници, митрополити, патриарха, неофит, и цари го и него и помилвай го, той човек, пастири, дякони, всички ония, които служат по един и друг начин в църквата ти, помилвай ги, благослови ги тях и домовете и семействата им, Господи. И като благословиш всички Твои люди, смили си за мене грешника, помилвай мене. Амин. И сили ми давай. Амин. Благодаря Ти, Господи, че съм на крака. Благодаря Ти, че ме пазиш, че ме водиш. Благодаря Ти, Господи, славя Те, величая Те. Господи, моля Те за брат Йордан, укрепи здравето и силите му, моля Те за съпругата му, за двете му дъщерички, помилвай ги, благослови ги, помисли за бъдещето им. Господи, молиме Те за сестра Семенушка, за брат Георги, за Петя, и цари коляното й, и цари окото й. Господи, помилвай незрящите наши сестри Теодора и Мариана. Господи, отвори им очите, за да видят светлината. Помилвай ги за Тебе, това е толкова лесно. Да кажеш една дума и те ще прогледнат. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаеме Ти, Свята Троица, един Бог в три лица. Поклон на Святото Ти име, Свята Троица, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Има некои неща. Да, може. Сестра Вили Стоянова. Да. Чувам мисъл. Ще покажа милост. Ще покажа милост на Вили Стоянова. Вие знаете, нали, според мнението на медицината, нейното заболяване е неизлечимо, рак на панкреаса. Но ето тя вече, понеже тя се храни, но е пожълтяла, това пожълтяване идва от гоцката, затова някакъв канал има към гоцката, който се е запушил и те са го резнали там малко и са сложили нещо, казвам, метално, което да не се запушва и така се чувства по-добре, не е изписано от болницата. Но вие знаете, че не е само там. Така е, нали, понеже не искаме комунизъм, не искаме социализъм, нови капитализъм, ето ви капитализъм и всичко е с пари, плащат си тия операции. На село имам един приятел Христо, заболял от коляното и ще се оперираме. Уж малко, уж 1000, като го оперирали, му казали 5000 лева. Нова капачка на коляното и какво да прави човек? Лъжи и неправда. И какво да прави? Тия пари, това сребролюбие е корен на всички злини. Едва ли изтрува тая операция на това коляно 5000 лева, ама така са преценили хора. И сега и на Вили Стоянова едно малко
железна тръбичка се изложили там, 2500-2400. Давай на там. За човека с фаянсаджията, виждам за момент един човек как слага плочки коланичал, обаче има едни такива предпазни капачки, такива от специална... Мисля, кой се слага? Не знам това. Виждам картинка. Човек с да. На колената предпазни. Да, слага на коленки, като... Не знам дали да слага, но да виждам. Не чувам нищо. 10-12 часа на колена, какво да ти кажа? За родините на брат Димитър Куличев виждам един кръст така, подобен на той. Доста голям. Ами това е страдание, да целият този дом и род има, минават през, всички се минали през такива изпитани и страдания. Като спомена патриарх Неофит, па и себе си като спомена, дойде така благодат. Еми, дай Боже да идва благодат. И последно, което така успях така да вид, да чуя по-скоро, за дъщерите на брат Йордан и сестра, как беше за майка, съпругата му каза, както и да е. За тия две дъщери на брат Йордан, където се моли за него. И чувам думи, света, света, света. Света ги влади, то не е само те. Те са млади. Не, влади целият свят. Сутринта имах едно видение за Христина. Един боксов ринг, Христина, на Розалия. Да. Боксов ринг, двама боксьори. Обаче единия налага, другия жестоко. По повод на това, че каза, че ще бъде наказана. Наказана за думите си. Значи единия е почти пред падане, пред нокаут. Голям бой. Ви сега, една сестра е имала видение, като се е молила за крици и е видяла, че тя предполага, нали, че Панчо и Криси се карат двамата за микрофона, кой да вземе микрофона. И са се изкарали и са почали да се бият двамата, ти и Криси. Това е видяла, това казва. Жената, ама не ми казва името, да не се настроят срещу мен, че аз съм го измислял. Тя не знае нищо, какво е станало. Може би тя иска да се изяви, да каже нещо. Момичето, нали, аз ви казвам, такива хора, аз съм го проповядвал, земните власти не им държат сметка, защото са натоварени, защото повлияние на тия дема. Но това ми се каза за Криси. Криси ще бъде ми казан, защото нарича Божите синове и дъщери, еди какви си. А тя това го е чула, некъде да се хулят. И тя го повтара горката. Нали, макар че не са добре, те също може да се въздържат. И не знам, това чувам, това казвам. Не искам да бъде наказана, но това чувам. Ще бъде наказана, ако продължава да нарича Божите синове така и така. И за тебе имам едно видение, ти като пастир овчар с гегата вървиш след едно овче стадо. С една лодка. Това ли е? Овче стадо. Овче стадо, водиш овче стадо. Сега сънуваш сън, че изкачвам някаква планина, обаче тя е като в огромно помещение. И така другите да видят. И пътя върви така, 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 така. И аз вървам по този път и накрая излезнах на едно, на един площад. И там имаше две групи от наши хора, които аз познавам, нали? Но веднага след мен дойдоха двама мъже, много симпатични, много красиви. Така, едри, може би с половин метър по-големи от мене, но с големи мустаци. Големи мустаци. И беха с много така добронамерени към мене, аз не ги познавам, ама те дойдоха, все едно ме познават нещо и аз трябва да избирам при коя група да отида, дали при тая група или при тая група, където са тия двамата с мустаците.
И аз отидах и казах, ами аз ще отида, нали, аз вече съм старец, ще отида при старците. А те, младежи, ама защо ги нарекох старци, не знам. Може би ще имаме някаква покана, аз мисля тия с мустаци са или тинчевистите и борисовите, и може да ни поканат нещо, да ме поканат, примерно, да отида да проповядвам или да се моля там за тях. Те ме приемат благосклонно, така че канат ли ни, какво трябва да правим? Трябва да отивам. Дали, това сънувах, това ви казвам. Но сега, малко преди Димчо да дойде да ме вземе, съм полегнал така и леко съм задремал и виждам един младеж, млад човек, нали, не съм аз, не е никой между нас тук, който е коленичал, дигнал е ръцете нагоре и казва: Татко, защо ме пращаш да воювам при тоя необоздан и непокорен народ? Това е някой младеж, на който Господ му каза, че трябва да отиде и да благовества на тоя необоздан и непокорен народ. Обикновено младежите считат, че като тия да благовества, там ще е голема радост, голема, но не е така. Вземете и вижте живота на апостол Павел, какво става там. Сега поне стана дума и за брат Димитър Куличев, нали, ние говорихме вече, във вторник имаше тук него чест погребението, изказаха се много хора, спомени. И аз искам и аз да кажа няколко думи. Когато Господ ме призова ми, на сън ми заповяда да излезе и да говоря на този народ, защото народа загиба от липса на знание, аз се възпротивих, казах: Господи, има си пастири, има свещеници, има други, аз такъв, с кой съм аз, аз трудно говоря, не умея да говоря, защо аз? И почнах да давам съвет на Господ. Брат Георги да отиде да говори, брат Никифор да отиде да говори, сестра ми да отиде, но той отговаряше едно и също: не, той не, не, не. И накрая дигнах ръцете нагоре и казах: Господи, защо аз да говоря? И тогава гласът отговори: защото ти добре ме познаваш. И веднага след този сън, нали, имах друг сън, в който ми беше казано: ще те поканат да се моли за един човек болен от рак, помажи го, за да го изцеля. И действително през деня ме поканиха при този човек, помазах този човек и той оздравя. Оставаха му няколко дни живот според медицината, оздравя. И тогава се надигна срещу мене веднага. Веднага са докладвали на Държавна сигурност и извикаха ме първо районно, майор Николов ме посрещна от вратата. Абе, ти кой си, бе? Ти на тебе кой ти е дал право да ми росваш? Ти да не си владика, бе? Какъв си ти, бе? Кой ти даде право да ми росваш? Викам: Бог. Ще видиш ти един Бог. И веднага започнаха по евангелските църкви проповеди, че никой не има право да ми росва, никой не има право да полага ръце за изцеление на болни, ако не се ръкоположи такъв човек с одобрен характер от духовния съвет, да го ръкоположа за това служение, тогава той може да се моли за изцеление на болни. Но единственият, който, както апостол Павел пише за Варнава, който ми подаде ръка, беше Димитър Куличев. Тогава, явно и тук е имало коментари, защото имаше един пастир Кирил Йотов, който ме срещна на площад Света Неделя и каза: брат Петре, ти на колко години си? Ами викам: на 50. Първите християни, когато някой християнин е бил ръководен от Святия Дух,
е бил обявяван за старейшина. Старейшина, това означава епископ. На български е старейшин. И старейшините имат право да помазват, да миросват и да полагат ръце на болни. Полага ръце, нали, помазвай, не се притеснявай, остави ги, кой каквото иска да си говори. И тогава Куличев ме покани да отидем с него в Самоков, да обиколим няколко села, той обикаваше селата и проповядаше аз с него и ми остави вече амбона в Самоков, започнах да проповядвам всяка първа неделя на месеца в Самоков, доста време, докато беше изцерено едно момче и други хора беха изцерени, но Иво, едно от 7-8 годишно момче, което беше нямо, проговори, аз съм ви казал този случай, един ден след знак от амбона, той ми гледа с едни очички така и ме прегърна, така се гушна се в мене и аз го гледам и го попитах, Иво, обичаш ли Исус? И той извика в църквата, да, и гръмна цялата църква. И целият град знае, че това дете няма. И тогава от духовния съвет изпратиха Митко Шишков да ми каже, че ми се забранява там да проповядвам, защото църквата се напълни с народ, верно, повечето беха от ромите да дойдоха до вратата, се напълни с народ. Но тогава ме покани пък този Бранков да отиде в 50-та църква. Там пък имаше едно сляпо момиче Сашка, около 20 и няколко години. И това момиче, като се молехме, прогледа, най-напред каза, вижда черно-бяло, после прогледа и цветовете виждаше. И тогава пък 50-та църква ми казаха да не хода там, защото не съм проповядвал чистото Евангелие, а съм нарекал майката на Исус, Света Богородица. Това ми е греха. А вие как мислите? Дали тя е Света Богородица? Исус Бог ли е? Ама тя е родила човека Исус. Не е родила Бог. А може ли да ги разделят? Исус моли да го разделят на парчета, нали? Човека и Бога. И понеже става дума сега за това учение, не трябва да жалим никого, защото Йонка е заквасена със същата лъжа, че може да се отиде при отец без Исус. И сега Валерий от Германия ми казва, че там негов приятел приема кръста и се кръсти. Приема православната църква, приема въобще християнството, но не приема Исус Христос. Може ли да има християнство без Исус Христос? Това е новата мода. И също, да извинява Йонка, нали, и тя ми казва, аз мога да отида при Исус, но без Исус не може да отидеш. Не може. Тая лъжа ще дойде тук в България. Не може да се отиде в небето без Исус. Абсолютно е невъзможно. И сега той ми казва, Валери, питам го, питам мюсулманите, вярвате ли, че Исус Христос е роден от девица? Вярваме. Вярвате ли, че той ще съди живи и мъртви? Вярваме. Вярвате ли, че е възкръснал? Вярваме. А вярвате ли, че той е Син Божий? О, не! Защо? Защото Дева Мария, защото Бог не е имал жена, вика, Аллах не е имал съпруга и той не може да бъде Син Божий. Просто хората не могат да го разберат, че той е Син Божий. Но тия пък сега, нали, вярват всичко, но Исус не го приема. Може ли да се отиде небето и без Исус? Не може. Знаете ли какво пише за Мойсей? Най-кроткият човек беше Мойсей. Най-праведният човек беше Мойсей. Но той не можа да отиде без Исус. Трябваше да чака докато стане възкресението, за да може да излезе
и да отиде там. Та сега некой си човек, нали, крадец, разбойник, блудник, прелюбодеец, ще отиде в небето без Исус. Абсурд, невъзможно. Затова запомнете това. Понеже некой може да се мисли, че е праведен, но Библията казва, че няма праведен ни един. Помните тук, когато имаше Господ на вечера, брат Димитър казваш, всички сме недостойни. Всички сме недостойни. Достоен само Господ. И ние, на основание на тази вяра, пристъпваме към кръвта и тялото на Исус, за да станем някога достойни. И така, аз благодаря на брат Димитър, че ми подаде ръка, че не се съгласи с общото мнение на хората, че аз съм лъжепророк, а в същото това време пуснаха слух, нали, че аз съм човек на държавна сигурност, хората да бегат от мен, да се плашат. И когато бех в болницата и търсеха да видят с каква отрова съм отровен, се оказа, че не могат да открият каква е, защото в тази отрова е имало метали и не метали и не знам какви работи са открили. То се знае каква е. И ги питах тия мои брати и сестри от различни деноминации, що не дойдохте в болницата да ме видят. Еми казаха, че станал си предател и Господ те е поразил. А Димитър Количев не ме познаваше, не ми беше приятел. Нали? Той ми подаде ръка и аз вярвам, че той сега е преминал от немощ, какъвто беше в немощен вече накрая, в слава. Но да се молиме за неговите деца и семейство, защото според това откровение, Панчо вижда кръст, значи те ще минават през скърби и страдания. Така... Христо не, Панчо. Христо ви е. А, Христо ли бе? Извинявайте. И така, сега ние ще пеем и... Аз видях една птица, която отлетява... Една птица, която отлита в небето. Вярваме, че той е в небето, защото обещанията на Бога са такива. Вие знаете какво пише в Библията. Праведният умира в дълбока старост, сит на дни. Но аз вярвам, че не умира, а само преминава от едно състояние в друго. Просто си преминава и продължава да живее. Некой е казал, че който се роди два пъти, един път ще умира. А който един път се роди, ще му се наложи два пъти да умира. И вярвам, че Димитър Количев имаше новорождение, беше новороден и не е умирала, просто е преминала, заспала. Също така някъде в псалмите се моли, мисля, че цар Давид, да умре както умират праведните, а праведните заспиват. Те просто си заспиват и си преминават. И така, да си спомняме за тях, това, което аз си спомням за него, е, че той постоянно наблягаше на това слово. Слово. Словото. И помните ли колко пъти ни предупреждаваш? От Запад идват лъжливи религии. От, т.е. лъжливи учения. От Исток какво идва? Лъжливи религии. И сега сънувах сън, разсъждавайки, че отивам в някаква църква, която се намира в Младост. Не знам, дали ви той е брат Павел, тето беше на тия камъчета, на тия енергии. И там пастира започва да реже главите на хората и да реже от мозъка и им взима части от мозък. Викам, какво е това тук, бе? Това църква ли е, бе? Сами разсъждавайте какво става с главите на слушателите. Замотават им мозък. Как? Ами с тия рок концерти.
замотават им главите, отстраняват някои неща от Божието Слово. Слушам някои проповедници, без да им мигне окото, изопачават писанията. Те не си дават сметка, че за всяка дума ще отговарят и че е страшно да изопачи Словото на живия Бог. Страшно е да го изопачиш. Затова внимавайте как слушате. Как слушате? Внимавайте. А сега кажете една песен да попееме и нека слушайте се, моля ви се, защото ни слушат много, нали брат Иво казва, че може би нас 10 000 души ни слушат и ние пееме като умрели или както аз царувам, че Димитър Куличев казва, пеете неграмотно. Слушвайте се и по-тихичко, не може да се надвикваме. Кажи, брат ми. Когато говореше за това, че без Исус може да се отиде на небето, да? Така ми се припомни стиха от 1 Йоан 5:20, който казва: знаем също, че Син Божий дойде и ни даде светлина и разум, да познаем истина го Бога и ние пребъдваме в истина го Бога, Неговия Син Исуса Христа. Той е истински Бог и живот вечен. Знаеме го, говориме го, но те пак си знаят. Може ли, брат Петре, без Исус Христос да отида в небето? Не може, ето казвам, ви не може. И повече не ми задавайте въпроси, защото считам, че този въпрос, може ли да влезна в небето без Исус Христос, е богохулство. Не може ли християнин да ми зададе този въпрос? Това е богохулство. Но явно под влияние на ето тая ерес, която се е появила из Европа, Исус нали, настани, защото той бил немощен, този пастир Русинов, той не вика при мен един вик, а как ще вярвам в този Исус, бе? Той е бил толкова немощен, оставил се да го разпанат на кръст. А как така ще остави, той е немощен? Човек аз да му вярвам. Какъв Бог е той, бе? Бог значи да помете земята, ама да наложи неговата си воля. Не разбират хората, че той умря за мен. Той страда на кръста за мен. Да мога аз да бъда здрав. Yeah.
трета глава от първото послание към Солунто. За времената и годините, братя, няма нужда да ви се пише, защото сами вие твърде добре знаете, че денят Господен ще дойде, тъй както крадец нощя. Защото кога рекат мир и безопасност, тогава внезапно ще ги постигне гибел, както родилки, родилни болки постигат трудна жена и няма да избягва. А вие, брата, не сте в тъмнина, та денят да ви завари като крадец, защото всички вие сте синове на светлината и синове на деня. Вие не сте синове на нощта, нито на тъмнината. И тъй, нека да не спим, както и другите, а да бъдем бодри и трезви. Защото, които спят, нощта спят. И които се опиват, нощта се опиват. Ние пък, бидейки синове на деня, нека бъдем трезвени, като наденем бронята на вярата и на любовта и шлема на надеждата за спасение. Защото Бог ни определи не за гняв, а за придобиеме спасение чрез Господа нашего Исуса Христа, който умря за нас. Та ние, будни ли сме или спим, да живеем заедно с Него. Поради това увещавайте се помежду си и се назидавайте един други го, както и правите. И молим ви, братя, да уважавате ония, които се трудят между вас, които са вашите предстоятели в Господа и които ви наставляват. И да имате към тях преголяма любов поради делото им. Живейте в мир помежду си. Молим ви също, братя, вразумявайте безчинните, утешавайте малодушните, подкрепайте немощните и бъдете дълго търпеливи към всички. Гледайте никой никому да не отвърща зло за зло, а винаги желайте доброто и един другиму и на всички. Винаги се радвайте. Непрестанно се молете. За всичко благодарете, защото такава е спрямо вас волята Божия в Христа Исуса. Духа не угасайте, пророчества не унижавайте, всичко изпитвайте, по доброто се дръжте. Въздържайте се от всякакво зло. А сам Бог на мира да ви освети напълно и целият ваш дух и душата и тялото да се запази без порок при пришествието на Господа нашего Исуса Христа. Верен е Он, който ви призовава, който и ще стори това. Братя, молете се за нас. Поздравете всички братя със свето целуване. Заклевам ви в Господа да прочетете това послание на всички свети братя. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с вас. Амин. Така може да седне. Православната евангелските църкви в България празнуват утре 50-те, слизането на Святия Дух, кръщаването на апостолите със Святия Дух. И може да прочетеме само няколко стиха от там. И тук ни съветва апостола да внимаваме, да се молиме, да се радваме, да не презираме пророчества, да не угасваме духа, да не воюваме срещу Святия Дух, защото има такива учители, които воюват против това действието на Святия Дух. И затова трябва и да кажем няколко думи, Деяния на апостолите, защото този ден е така наречения рождения ден на църквата, когато се прибавиха 3000 души. Когато настана ден 50-ница, те всички в единомислие бяха заедно и внезапно виде шум от небето, като че идеше силен вятър и напълни цялата къща, дето седяха. И явиха им се езици, като че огнени, които се разделиха и се спраха по един на всеки го от тях. И всички се изпълниха с Дух Свети и начинаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше да изговорят. А в Йерусалим се намираха юдеи, човеци и набожни от всеки народ под небето. Когато стана това шум,
Събра се много народ и се излисаха, защото всеки ги слушаше да приказва на неговия говор. И всички се чудеха и маха думайки помежду си, тия, които говорят, не са ли всички галилейци? А как слушаме всички своя си роден говор? Ние, партияни, мидяни, мелити и жители на Месопотамия, Юдеи и Кападокия на Понти Асия. На Фригия и Памфилия, на Египет и левинските страни, съседни на Кириния и дошлите от Рим, както юдеите и прозелите, критяни и араби, как слушаме так да говорят на нашите езици, да величават Божите дела. Всички бяха смаяни и в недоумение, думаха един други му, какво ли ще е това? А други се присмиваха и думаха, със сладко вино са се напили. Тогава Петър се изправи с 11-те и дигна глас и почна да им говори. Маже юдеи, вие всички, които живеете в Йерусалим, нека ви бъде известно това и внимавайте на думите ми. Тие не са пияни, както вие мислите, защото е третия час през деня. Но това е реченото чрез пророк Йоиля. И ето, в последните дни, казва Господ, ще излее от моя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчестват. Младените ви ще виждат видения и старците ви ще сънуват сънища. И в ония дни върху рабите ми и рабините ми ще излее от моя дух и ще пророчестват. И ще покажат чудеса горе в небесата и личби долу на земята. Кръв и огън, дим и пушек, слънцето ще се превърне в тъмнина. И месечината в кръв, преди да настъпи великият и славен ден Господен. И тогава всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Мъже и израелтяни, и слушайте тия думи. Исуса Назорея мазда свидетелстван пред вас от Бога с сили, чудеса и личби, що ги Бог стори чрез Него между вас, както и сами знаете. Него по определената воля и предведение Божие предаден вие хванахте и след като приковахте с ръце на беззаконите го убихте. Но Бог го възкреси, като освободи от родилните болки на смъртта, понеже тя не можеше да го удържи, защото Давид казва за него. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, за да се не поклатя. Затова се възрадва сърцето ми си и възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива надежда, защото ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще допуснеш твоя светия да види тлени. Ти си ми дал да позная пътищата на живота. Ти ще ме изпълниш с радост чрез лицето си. Маже, братя, нека е позволено да ви кажа смело за патриарха Давида, че той умра и биде погребан и гробът му е у нас и до днес. И видейки пророк и знаеки, че Бог му беше след му обещал от плода на чреслата му да въздигне по плът Христос и да го постави на престола му, предвидя и каза за възкресението на Христа, че душата му не бе оставена в ада, и плътта му не видя тление. Тогава Исуса Бог възкреси, за което всички ние сме свидетели. И така, Той след като биде възнесен с Божията десница и пре от Бога обещанието на Святаго Духа, изля това, що вие сега виждате и чувате, защото Давид не възлезе на небесата, но сам говори, рече Господ, Господу моему, седи от дясната ми страна, догле туря твоите врагове под ножие на нозете ти. И тъй, нека на здраво знае целият дом Израилев, че тогава Исуса, когато вие распнахте, Бог направи Господ и Христос. Като чуха това, по сърцето им стана умило и казаха на Петра и на другите апостоли, какво да направи мъже, братя? А Петър им рече, покайте се! И всеки от вас да се кръсти в името на Исуса Христа за прошка на греховете и ще приемете дара на Святаго Духа.
защото за вас е обещанието, за вашите деца и за всички далечни, които ви призвал Господ Бог наш. И с много други думи свидетелстваше и ги приканваше думики. Спасявайте се от тоя опак род. И тъй, които приеха на драго сърце думите му, кръстиха се и се присъединиха в оня ден около 3000 души. И постоянствуваха в учението на апостолите, в общуването и хлебо, преломяването и в молитвите. Страх обзе всяка душа, защото много чудеса и личби ставаха чрез апостолите в Йерусалим. А всички вярващи бяха заедно и всичко им беше общо. Продаваха имоти и стока и разделяха ги между всички и всеки му според нуждата. И всеки ден и денонощно престояваха в храма и преломявайки по къщите хляб, хранеха се с весело и чисто сърце, като хвалеха Бога и като бяха обични на целия народ. А Господ всеки дневно прибаваше към църквата такива, които се спасяваха. Това е втората глава. И сега, тъй като има проповедници и учители, които говорят, проповядват, пишат, че след написването на Библията вече дарбите не са необходими и че това, което е станало на Петдесетница, е станало един път завинаги и повече няма да става. Кои са тия хора? Кои са тия хора, които пишат това? Свети Йоан Златоуст казва, че Библията е написана поради неверието на християните. Това са думи на Свети Йоан, Свети Йоан Златоуст. Законът е написан поради неверието на евреите. А Новия Завет е написан поради неверието на християните. Защото Исус Христос не е написал нито една дума. Нито една дума Исус не е написал. Бог иска да общува с хората. Бог иска да говори с Адам и Ева, да говори с Моисей, да говори с човеците, но хората ги е страх и казват, не, не е така. И ще намерите, някаква женица беше писала някаква брошура, в която отхвърля кръщението Святия Дух, отхвърля говорене на езици, отхвърля пророчества, отхвърля всичко. За съжаление, аз сънувах сън, че както говореше тая жена, изведнъж от небето падна един такъв бетон, който я бетонира. И тя стана бетонирана и се наклони, както седеше така наклони се надясно, пана в една пропаст, а там в тая пропаст, на стената на пропаста, видеха и такива прозорчета, където са зазидани душите на хората, които са отхвърлили Святия Дух. Те са там над бездната. И също като тая жена, която, нали, говориш, аз написах тогава по един адрес едно земни човеци с небесни дарби, на която отговорих на всеки въпрос. 9 въпроса, която тя изопачава, на всеки въпрос и отговарях с стихове от писание. И кои са тия хора, които казват, че са прекратени дарбите и служенията на Святия Дух, че си имаме Библия, че си имаме семинари, че си имаме духовни академии, богословски такива академии и така нататък. Кои са тия хора, които казват, че всичко това е прекратено? Но тук четем втора глава, че апостола казва, че това ще стане в последното време, когато слънцето ще потъмнее и месечината няма да даде светлината си. А слънцето още не е потъмняло. А те казват, че всичко това е отменено.
И кои са тия, които говорят против това изливане на Святия Дух? Кои са тия? Еми ето кои са. Синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват, ще пророчестват. Отричат пророчествата тия, които не са имали пророчество. Те казват, даже в този, за съжаление, има издадена една книга от евангелските пастири, не знам как се казва тази книга, нали? Те казват, че може тук и там някъде да се яви пророчество, но то не е необходимо, тъй като си имаме Библия. Може някъде да има някакво видение, но то не е необходимо, защото си имаме Библия. Нали, същото нещо се казва и в тази книга, издание на православната на Светия Синод, но не мога да сета заглавието, същите думи. Не е необходимо, защото си имаме писание. И по-натам младежите ще виждат видения. Кой не вярва на тия видения? Ми той, който никога не е имал видения. Какви са тия видения? Това са халюцинации. Нали? Те ще ви казват, това са халюцинации. Имате някакви халюцинации. Кои са тия, които не вярват в пророческите сънища? Ами тия, които никога не са имали пророчески сън. Те сънували кошмари и други работи и казват, какво сънища ли? Това са кошмари, глупости. А тук се говори, че това се дава от кого? От Святия Дух. Ето, последни дни, казва Бог, ще изле от Моя Дух върху всяка плът. Кои са уния, които не вярват в говоренето на чужди езици, които никога не са говорили чужди? Кои са уния, които не вярват в тълкуванието на езици, които никога не са тълкували? И те си мислят, че няма такова тълкуване. И затова да не бъдем и ние, които отвърляме тия неща, защото тук пък е заповядано към солунците, че Бог ни е призвал към святост и да отвърлим всяка нечистота и всяка тъмнина и да живеем и да бъдем синове на светлината. И всеки да запази своя съсъд в святост чист. А не като езичниците, не знаещи Бога. И по-надолу. Защото които спят, нощен спят, които се опиват, нощен се опиват, а ние да не бъдем от тия, които спим и които се опиваме. И ето това, което ние говорихме за Исуса Христа. Може ли без Исус? Не може без Исус. Защото Бог ни е определил не за гняв, а да придобием спасение чрез Господа нашего Исуса Христа, който умря за нас. Та ние будни ли сме и спим да живеем заедно с Него. И поради това обещавайте се помежду си и се назидавайте един други го, както и правите. Уважавайте ония, които се трудят между вас, които са ваши предстоятели в Господа и които ви наставляват. За съжаление, уважението е отпаднало и много добре знаете, че това се правише умишлено против свещеници, против пастири. Умишлено беха измислили някакви игри децата, като види свещеник, да го удари, да каже 1-0, видях поп. Нали, ако друг види някакви игри, да си подиграват със свещеници. Поп, доколко знам, не съм много сигурен, мисля, че е пак отец, само че е на гръцки. Но ние говорим за тия духовни отци, макар че Исус казва, никога не нарича отец.
Христос го казва, нали? Не го казва Мас или не го казва Мартин Лютер или некои евангелист, а Исус казва, защото един е вашия Отец на небесата. И така ли наставлява апостола, винаги се радвайте. Ама винаги се радвайте. Ето, апостол Павел и Сила беха в Филипи в затвора и се радваха. И пееха и славеха Бога вързани в затвора. А ние можем ли, ако сме в затвора, или ако ни кажат една дума, ние ще им отговорим с 101. Нали, готови сме да отмъщаваме, вместо да се радваме. Но, нали, аз изпомням това, което не мога да кажа, че сега съм същия, но когато повярвах отначало, където и да хода, се радвах и пеех и славех Бога. И когато отивах на работа и си работах, си тънариках и моята любима песен беше не в красиви речи и молби. И си я тънарикам. И дойде там един колега Никола, никога не съм имал нищо против него, някаква дума да съм му казал. А той дойде и за къв се мислиш, бе? Ти ли си най-големия майстор? Кой си ти, бе? Къв си, бе? Аз си тънарикам. Ударих чука по тезява. Бесяваме твоето спокойствие! И като побегна по алеята, нещо му стана. Защо така? Той мир цареше в душата. Сега ако някой ми каже нещо и си заяжда, и аз, може би и аз ще му отговоря. Нали? Когато става дума за за нещата, които са еврейски. Тогава малко знаех, почти нищо не знаех. Но беше за мен много радостно, когато отговарях на хората, които ме обвиняваха, и когато им отговорех, като се прибирах вкъщи, отварях Библията и намирах, че това, което съм им отговорил, се намира в Библията. Намира се в Библията. Той е Святия Дух отговорил на това, дето ме обвинява. А това присъствие и това постоянно говорене да си пребъдваме с Исус, то това, точно това иска Господ. Точно това иска. Да общуваме, да си пребъдваме, да си говорим и с Господ, както си говорим и с един добър приятел. Господи, направи това. И имаше моменти от моя живот, когато не се молех. Аз не се молих, само казвах, Господи, направи това, Господи, изцели това човек и то оздравяваше. Нема молитва. Господи, моля ти се, направи това и то ставаше. И то ставаше. И тогава бликаше постоянна радост в мене и аз не можех да се отдържа от радост. Защо съм толкова радостен? И съм ви казвал за този случай с Димитър Куличев, бехме при една сляпа, няма и глуха жена и след това една седмица се радвам. Защо, Господи? Защо ме изпълваш толкова радост? Защото век сляп, няма и глух и ти ме посети. Това иска Господ. Не иска да бъдем проспериращи християни, милионери, милиардери, нали? За да бъдем радостни. Да бъдем Неговото присъствие и да изпълняваме Неговото. Винаги се радвайте. Но и непрестанно се молете. Как да се молим непрестанно? Ами като си говорим с Господ. Про трамвая се и си говорим с Господ. Трамвая се, минавам по край. Една парализирана сестра, майка й, живее с един младеж, там беха 50-та за църква. Викам, живеете ли като мъж и жена? Да. Защо не подпишете? Защо не се озаконите? Еми, той не иска. И така си живееха. И аз минавам и си говоря както винаги с Бога и казвам, Господи, моля ти за Емилия. Мъчи се това момиче, освободи това момиче. Развърши от този демон, който я мъчи. Парализирана, не може да ходи. И чувам малко властен, сърдит глас. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Никому не може. Трябва да се узаконува. Трябва да се изпълнява Божия закон. Не може да се тъпче Бога. Нема Господ. Какво значи никому? Никому. Болен, добър, нещастен, не знам какъв, има, нали, такива обстоятелства, че той
не е виновен, нема, не може да се тъпче Божия закон. Говорихме за този, аз не съм го чул, но брат Юри във вторник ни каза, че има един Джошуа, известен пророк, африканец, много известен в целия свят, и понеже едно от пророчествата му не само не се е сбъднало, и те го попитали, ви ти пророкува, че това стане така, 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 а то стана точно обратно. И той отговори, ми какво да правя, Святия Дух ми излага. И няколко дни след тая декларация този човек умира. И хората сега питат защо. Защото Бог на никого няма да позволи да свърже името му с лъжа. Не може Святия Дух да излъже. Не може Бог Отец да излъже. Не може Исус да излъже. Просто не може. А явно той е разбрал и се е чудил как да се оправдае и намерил най-лесния начин да направи Святия Дух лъжен. Затова умряха Анани и Сапфира. Не за това, че скриха от парите, не за парите, а за лъжата. Не може да кажем и Святия Дух лъжи. И така по-натам, духа не угасяйте. За съжаление, в много църкви духа угасва. На времето в 250-та дойде покойния Павел Гурбалов, който го помни и знае той как проповядваше. Ръкомахаше и викаше, ама с голяма сила. Вика, вика, вика. И брат Йончо Дряно беше там от Варненската 50-та църква и след службата казва, братя, трябва да си кажем истината. Огъня е угаснал. И брат Павел, духа, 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 обаче само пуши пика. Никакъв огън. И след това го срещнах на улицата. Брат Йончо, радвам се, че ти имаш тая смелост да кажеш истина. Той каза, ти одобряваш ли това, което казах? Много го добра, защото веднага ми извика в канцеларията и ти ли се намери да се обаждаш, бе? Кастриха ме, възпитаваха ме там, вика в канцеларията, защо съм се обадил. Ама това е истина. Това е истина. За съжаление, аз съм бил в тия църкви, в молитвените събрания, се молят един, двама, трима, четири, пет, шест души. И наистина цялата църква се запали и народа почва да вика алилуя и чувстваш помазание и сила. Дай Боже и сега да е така. Но сега пусна телевизора, почва да говори някой и ще каже нещо, което не е истина. Което не е истина и веднага го гасна. Тия пастери сега да ето са се навъдили, казват нещо, което не е вярно. И вкарват себе си под проклятие. Какво трябва да бъде нашето отношение? Това, което казва апостол Павел към Тимотей. Изобличавай ги строго. Обаче превода на Неопетрилски е записано. Изобличавай ги безмилостно. Изобличавай ги жестоко. Защото ако ги изобличаваш милостно, няма полза. По-добре е жестоко да го изобличиш. Да се опомни, да разбере какво говори. Да разбере какво говори. То това, което го чувам, не е заговорене. Не е заговорене да се повтара. А то това е задачата на дявол. Да го каже той от Авона, аз да дойде да го кажа тук, а вие да си отидете и да го разкажете на други места. И да носиме тоя боклук. Тая лъжа. Затова внимавайте как слушате. Духа не угасвайте. Не угасвайте. Чакай, чакай сега. Моля ти се, не се моли. Ние се помолиме по-интелигентно, по-културно. Пророчествата не унижавайте, а разсъждавайте. Ако некой пророкува, ако некой има сън, да го разкаже. Ако има видение, да каже видение. Другите разсъждавайте, ама не ги унижавайте. И всичко изпитвайте.
Дали от Бога, дали не от Бога. Господи, какво означава това? И Бог ще ни даде отговор. И доброто дръжте. Защото ако почнем да унижаваме пророчества, да угасваме духа, Святия Дух се оскърбява, отива си и ние оставаме и кой се превръщаме какво? В фарисеи, книжници и фарисеи. И може да си говориме днеска и нощеска, и като го нема Святия Дух, и като нема помазание, нема никаква полза. И така, въздържите от всякакво зло. И Бог на мира, когато вършим тия неща, Той ще бъде с нас. И ще ни пази, и ще ни дава своята благодат. И по-натам, ето, апостолите, великите апостоли, които Господ употребява с помазание и сила, казват, молете се за нас. Молете се за нас. И ние да се молим едни за други. Молете се за тия, които проповядват, за свещеници, за пастири, за патриарха, за всички служители, които служат на Бога. Молете се, ма те не са от нашите. Нищо, че не са от нашите. Молете си за тях. Ама те са от еди коя си църква. Ами нищо. Молете си и за тях. Молете си Божието помазание да бъде при тях. И като е при тях, кой ще бъде? Господ. Старайте се, казва предишния папа, отце на времето, не Иван Павел II, а пред него. Бенедикт. Германец, али германец? Да. За нас е много важно човеците да бъдем, да достигнем до една заедност с Бога. Заедно с Бога да ставаме, заедно да лягаме, заедно с Бога да ходим, заедно да се молиме Той да бъде с нас и ние с Него. Е, това е много важна тая заедност с Бога. Да бъдем едни и едно в Бога и с Бога. И така ние приемаме и изповядваме, че всичко това, което е станало на Петдесетница, продължава да става и днес. Станало е в Самария, станало е в дома на Корнилий, станало е в Ефес, Деяния на апостолите, ако и проследим, ще видим 8, 10, 19 глава, където се изпълва тия писания. Стават и днес. И в наше време се дават видения, откровения, съновидения, сънища и видения, за съжаление. И днес от тия, които най-много претендират, че имат Святия Дух, не ги вярват. Това е моя опитност. Моя опитност. Мисля, че беше към края на ноември. Сънувах сън, иди втора петдесетна и кажи в молитвеното събрание. На аерогара София ще стане голяма катастрофа, самолетна катастрофа, църквата да се моли да бъде предотвратена катастрофата. Един пастир от провинцията, който гони моя верен свидетел Юсуф, Юсуф е турчин, който ходи по църквите и свидетелства, не е можел да ходи, Господ му е целил краката и той ходи и разказва това свидетелство, но той пастир го гони и не му дава да свидетел. Той ще те прекъсне, попитай го, поемаш ли отговорността върху себе си. Отидах, няма такъв пастир, огледах се и на молитвата, има ли някой да каже нещо и аз го казвам. Тогава той става от първия ред и казва, няма да се молим за никакви катастрофи. Когато имате сън или видение, се казва на пастира, пастира преценява, може и да се каже или да не се каже. И когато аз го питаш, поемах ли отговорността върху себе си, той побегна към Авона и си седна там. Не отговори нищо. След няколко дни стана катастрофата на аерогара София, известна, мисля, че в началото на декември, където загина един мой приятел, папи, и беше ранен друг мой
колега Стоянчо, той се отърва с чупен крак и беха загинали много хора от ансамбъл Аура. Мнението на техниците е, че има саботаж, обърнати са там командването на елероните и когато той е трябвало да излети, те вместо надолу, нали така надолу, като гилдър, преницата се дига, те са отгоре, той се забива на писта и загиват. Но там има информация, ако потърсите в интернет, ще го намерите. Предполага се, че саботаж, нали, този командир на самолета е ходил много често. Той явно и той е имал някакво откровение, защото сина му казва, че много често е ходил да проверява как се извършва ремонта. И той е загинал. И така, какво значи това? Повярваха ли на себе? Не повярвах. И Господ съдния ден ще ги попита. Нали проповядвате, че Бог дава пророчески съвети? Вие що не повярвате? Що не повярвате, че тази катастрофа? Еми Бог можеше да я предотврати. Нема да я предотврати. Ако църквата се моли, тогава ще я предотврати. Когато църквата се моли, Бог праща там един ангел, ще внуши на тоя капитана да си провери елероните, да провери всичко, нали, и да намери къде е повредата или къде е саботажа. И не е само това, нали, много пъти Господ ме е пращал по различни деноминации, иди кажи това, не, не приема. И след това страда. Защо? А защото не го вярват. Не го проповядат, но не го вярват. Бог последни дни ще дава на младежите видения. На старците пророчески сънища. Ето го записано и тук. Ма то е било за онова време. Нищо подобно. За последно време. Защото ще се сгъсти атмосферата. И колко повече се сгъстява, толкова повече откровение ще праща Господ. За да може да знаеме какво да правим. Нали? Да знаеме какво да правим. За това, което ви предупреждавам. Ето вижте какви е учение. Учение, това предупреждение, този сън, където той е пастир в младост, реже главите на хората и на младежите вади част от мозъците. Какво е това? Какво е? Вади точно тия работи от главите. Ето точно това им вади от главите. Да не вярват нито в сънища, нито в откровения, нито в говорени езици, нито тълкуване, нищо. Да не вярват. Т.е. да извадат тия неща от главите им и да вярват на рок-музиката, на танците и да се веселят, нали? Ама не в Господ. Не в Господ. И тия песни, които ние ги пеем, те не искат да ги пеят. Защо не искат да ги пеят? Защото били тъжни. Песните ни били тъжни. И затова приемайте, разсъждавайте, не угасвайте духа, не забранявайте откровения и видения. И затова аз ви казвам, ако тук има някой сън, затова събрание да става, без да се притеснава и да казва, виждам те, това грешиш, това грешиш, това правиш, това правиш. А обикновено хората реагират и викат, няма такова нещо, но като мине известно време се окаже, че има. Или си спомним за нещо. Знаете, това е пример с светия Ефрем Сирин. Отбил се да пренощува там в един грек. През нощта дошли разбойници, откраднали овците и него вкарали в затвора. Господи, ти много добре знаеш, че аз не съм откраднал овците. Знам. Знам, ама тук си в затвора не за овците, а за кравата. За кравата, когато бехте младежи там и отвързахте една крава. За кравата сте. И сега, ако някой каже, нали, кой аз, това не е верно, Господ ще го припомни, дали е верно, дали не е верно. А ние трябва да се каеме, да се очистваме и да стигаме до това състояние, че като кажем Господи, той да каже, ето ме. Ето ме.
И ето говориме за тия неща, за първия псалом, да си спомняме за брат Димитър, който на последните няколко събрания ни подкани. Научете го това първи псалом, бе. Толкова е лесен. Толкова е лесен. И толкова е важен. Ето аз виждам как братя идват и ми се оплакват, негови колеги, негови приятели, карат се, загубил се и мира, нема мир. Ми оставаш го, ама той ми е приятел. Може да ти е приятел, казвам, бе, че гориш във ада и си заминаваш. Не се занимавай с него. Той те ограбва. Той те ограбва. Роднина ти е също, но казваш му истината. Казваш му истина. Ама Бог е милостив. Да, милостив е, ама нема да позволи никому да тъпче закона. Никому. Запомнете тая дума никому. На патриарх, на цар, на владика, на никого нема да позволи да тъпче закона. На никой. Ама той е на болен, на здрав. Така, ако имате нещо да допълните за изливането на Святия Дух, раждането на църквата на Петдесетница, ето виждате, че всички ония 3000 души, които се кръстиха в името Исусово, се изпълниха с Божия Дух и така. Какво стана? Роди се църквата. Това е рождената дата на църквата. И така, на утрешния ден, православната църква, а евангелските църкви, аз не знам, католическата сигурно е минал. А? Мина той е, защото те по-рано празнуват Възкресение. А това е 50 дни след Възкресение. И така, ние също ще си спомниме за тия дни. Спомнете си и вие за този ден, за раждането на църквата, че последно време ще стават чудеса, знамения и тогава, това последно време, има едно чудесно обещание. Който призове името Господне и каже: Господи, ще се спаси. Амин. Ще се спаси. Не е така по времето на Мойсей. Не е така по времето на Авраам. Не е така. Там трябваше да докаже, че си верен. Той сега трябва да докаже, че си верен. Но много хора, които не са вярвали, в последния миг ще се избават и ще се спасат. И така, нека ние да бъдем чада на какво? Светлината. Амин. Да бъдем чада на светлината. И тук вижте той апостол Павел Петър. Това Господ направи, за да види апостол Петър, а и всички ние, които четем тия истории, колко е немощна плата, защото той така се чувстваше между другите, най-енергичен, аз така ще отида, ще умра за тебе, това ще направя. Но отдърпли ли се Божия Дух от нас? Прах и пепел. Нищо не струва. Нищо не струваме. И сега същия той страхлив Петър, който се оплаши от една служиня, сега се опълчва срещу старейшините, срещу юдеите. Вие го предадохте, вие го разпънахте, вие го обихте. Почва да ги обвинявам, без да го е грижа. Какво да правим? Мъже, братя, покайте. Покайте се. Това се отнася и за нас. Когато ни питат какво да направим, болен съм от драг, какво да направя? Покай се. А не, има една билка, не се притеснявайте, аз сега ще ви дам една билка и ще се оправи. Познавам един лекар, който ще те оперира и ще се оправиш. Покай се. Първо се покай. Между другото, сънувах нощеска някаква билка, прилича на глухарчето и някаква жена ми казва: е, от тая билка си набери и си прави чай и пи, глухарче. Да. И прочетах сутринта за глухарчето,
стомашни възпаления, бъбречни възпаления, а не знам още какви други възпаления. Аз съм чувал, че германците много обичат глухарчета и си правят салата от глухарче. И се ядат глухарчето като марула. И, нали, и профилактично. Когато ти се каже такова нещо, прави го. Да, прави го. Но покай се. Преди всичко покай се. И тогава нещата върват. И билките върват. И лекарствата са на време идват и така нататък. Сега да ви кажа за Вили Стоянова. Е оперирана. Добре е сега, по-добре е. Но доста малко са я подвели с операция 2000, сега като отишна да плаща 2400 лева. И за един български пенсионер Валерий ми казал оня ден, в България цените са по-високи от цените в Германия. Хранителните продукти там са по-евтини. А заплатите са 10 пъти по-големи там от тук нашите и пенсии. А хранителните продукти са горе-долу същите и да, даже тук са по-високи. По-високи, казва ми, кои неща са по-високи. Брат Христо, ще кажеш нещо? Отзад напред. А? Понеже от 9, когато започна богослужението, ми се припомни едно откровение още там по Булена Ливада. Ти се можеш, Господи, давай, нали, видение, откровение, небесата да видя. И сега това чувам така. И аз бил, Господи, защо тия видени откровения, за какво са, що са? Как да ги използвам информацията за това? И чувам мисъл, глас. Когато давам видение откровения, искам да се молите срещу неправдата. Е, това е последното, пак ми се допълни. Това е неправда, нали? А, защо? Защото народът страда, обаче пък ние като преди малко говорихме тук извън преди богослужението за нашия народ, че било това, било... Ами той е сляп народ и ние трябва да се много да се молим за народа ни. Може да сме лоши, може да сме всекакви, ние заслужаваме да ни няма. И затова и намаляваме. Спирам до тук да не досажа, не искам друго да кажа, че първите стихове, брат Петре, говоря за пословото, за главата, което говориш. Мисля си за първите стихове, които и почта малко от друго мисло, за деня Господен и за погибелта, внезапната погибел. И мисля, че аз така мисля, му объркам, нали, споделям. Те са връзка с втората глава на второто послание за идването на Антихриста. Деня на Господен обикновено се приема, че е идването на Господ Исус Христос. Бъркам ли? А погибелта, дето е внезапната, внезапната погибел, това голямата скръпление. Това е края. Във всички глави на посланието към солонците апостол Павел говори за идването на Исус. Защото в първа глава още говорихме, че са се появили различни лъжеучители, тълкователи, които казват, че възкресението е станало, че и сега ние ги имаме. Нали? Радвам се за брат Енчо Тодоров, който проповядваше, че и в братска любов, че първо, нали, ще бъде грабната църквата, и специално 50-те християни и Божия църква ще бъдат горе в небето и като дойде Антихриста, отгоре ще наблюдават какво става. Даже един брат Иван казваше, аз се моля да не бъда грабнат, вика, защото искам да видя какво ще стане с Израел. Викаме ми, ще стане с Израел това, което Господ е определил. Какво от тебе, какво зависи, какво ще стане с Израел. С какво ще му строят? Но това не е така. Това не е верно. Четете 13 глава на Марка и ще видите, че първо идват ангелите и събират кого? Плевелите. И ги хвърлят в неугасим огън. И това ще стане в миг на око, когато ще бъдат събрани нечестивите и тогава ще дойдат ангелите, ще съберат
житото и ще го сложат къде? В хамбарите. И това първо идва да отдели козите от овците и овците да ги предаде там, където ви е мястото, и козите и овците да си ги приведе. Значи това е погибелта? Това е погибелта, може би? Еми това е погибелта, внезапна погибел. И сега, ние това ще направим, нямам нищо сега. Гледах с нощи устройството на Вселената. Некаква философия там, как отделни атоми. Вселената се състоила от разпръснати много атоми. Хиляди атоми. И те като се търкаляли една към друга атомите и като се доближат една до друга, се получава привличане и два атома и две молекули стават и 3-4 и така става Земята и така се устроила Земята. И така се устроила и така е станала Земята. Дали? И сега по пътя говорихме, Димчо, тук ли е, отиде си, къде е? Негов колега там го попитал, Димчо, ти вярваш ли, че Бог е сътворил човека? Той каза, а не, аз вярвам в учението на Дарвин. И добре да е, от времето на Дарвин, има ли забелязана някаква маймуна да е станала на човек? Е, не може вика, защото маймуната има един ген от човека, друг ген. Е, този ген сега ли се появи по време на Дарвин? Нямаше ли го този ген? Сега ли се появи този ген, който ни пази нашата наследственост и детето прилича на баща си или на майка си или котето прилича, ако е шарено, дали става шарено, ако котката е бела или бащата е бел, той става, носи на бащата или на майката. И този ген продължава. С тебе по тия въпроси до тук, не иска повече да говорим. Не желая да говорим. Защо? Защото духа на заблудата ги държи здраво и вика, сакън да не повярваш, сакън да не си спасиш душата, да не би да повярваш. Когато кажат мир и безопасност, ще настане на земята мир. Нали така говорят светите отци, преди нас, които са живяли, нали, и са имали откровение от Бога, че ще настане евтиния, ще настане мир, ще напреднат технологиите, ще има много изобилия и ще настане и мир. И тогава, когато кажат на 8-я Вселенски събор, ако не се лъжа, че е настанал мир и безопасност, ще стане внезапно погубление. А защо ще стане внезапно погубление? Господ така заради Негово желание. Защото човечеството ще се разврати. Човечеството ще се разврати. Ето ги виждате ги тия закони, тия гей паради. Какво е това? Содом и Гомор. Содом и Гомор. Счита се, че това не е и без това. Може и така може, иначе може. Не може. Не може. Господ иска, бъдете ми святи люди, защото аз съм свят. Аз съм свят. Ама не мога. Ама като не можеш, гориш ме хвада. Ние трябва да говорим. Макар че Вселенския патриарх е заповядал превода на Неофил Трилски да се унищожи. Защото Неофит Руски пише там, изобличавай ги жестоко, изобличавай ги страшно, за да дано некой да се опомни, да се свести и да се покае. А не изобличавай ги нежно. Дали? Уважаеми дяволе, ако обичаш, не ме притеснявай. В името на Исус махай се, Сатана. Изобличавай ги там некой да се стреснат и да се покаят. Защото света отива към гибел. Нещата се разкриват, не може да се скрият.
Не може. И сега е времето, когато ние трябва да се покаем за това, което сме правили. Което сега сме правили, а което сме правили и преди много години. И аз ви казвам, че докато бех болен и лежех там от бронхопневмония, ми се припомниха грехове, които аз съм извършил като малко дете. С кое дете съм си бил, защо съм го изритал, защо съм го бутнал. Дали това го изповядах, ви казах. Едно момче, което беше, може би, една глава по-едър, по-як от мене, на пързалката, аз зад него издепна, бутна го, той падна, удари си коляното и така цял живот си влачи крака. Аз съм виновен. И Бог казва, ти усъкати това момче. Ти моли ли си да ти проста този грех? Ми забравил съм. И защо си забравил? Другите неща ги помниш, а това си го забравил. Ами това. Като лежите на леглата си, мислете, разсъждавайте и помнете какво сте правили от както се помните. Сега официално се твърди, до 7 години децата нямат проблем. Не е верно. Не е верно. Имат проблеми децата. Ще отговарят пред Бога и малките деца, които правят пакост. Какво са ми виновни? Аз не знам защо съм го направил. Но нещо са ме обидили. Едни мои роднини там, на село. И аз им знам къде им беше нивата. Аз съм бил на 7-8 годишен си. И отидах на нивата. Картофите таман сега са така големи и само ги подигам. И ги подигам. И се събра от селото хората, абе, това слепо куче ли? Аз се хила там от търлина. Ей, защо го направи? Защо се го направи? И на хората картофите изсъхнах. Изсъхнах им картофите. А защо? Кой ме накарал? Има кой. И малките деца са много хубави. Много малки деца. Ги прати едно гра. Много малки. И учителите дигат ръце от те. Защо? Защото от манички трябва да ги учим децата. Не когато станат. Некъде четех за възпитанието на децата и там една майка отива да пита пастира какво да прави с сина си, защото много не послуша. Вика, на колко години? Ми на 2 години. Закъсняли сте, сестро. Закъсняли сте, сестро. Още от бебе трябва да се учи. Като писнеше ли, ходеше ли му по гайдата, каквото, щом писне и ти го обръщаш на другата страна или нещо му правиш така да му угодиш, да си наложи неговата воля. Еми, угаждах му. Ето, ти му угаждаш и той сега не ти слуша. И няма да ти слуша. Ти му казваш, не отивай, тази той отива. Той ще изгори, той ще изпари, като се молиш за него. Но защо да страда? Защото това, което Куличев казваш. От манички учете децата да учат на Исус. Моята дъщеря на 2 години знаеше първия псалом на Исус. На 2 годишна възраст. И тя, че си изпълнява, това е първи псалом и всичко, какво върши, ще благоуспява. А ние, като не го знаем и не го изпълнява, което и да вършим, няма да успява. Няма да имаме успех. И така, да си спомним за този чудесен ден, когато Исус измоли и Бог Отец прати Святия Дух на земята. Тук един пастир, разговаряхме с него, тук в Хумишанско на църква и той каза, какво искаш да кажеш, че Святата Тройца се е разделила на парчета ли? Казвам това, което пише в Евангелието. И ще поискам от Отца и той ще ви изпрати Святия Дух. Имаше ли го Святия Дух, докато Исус беше на земята? Кой от тях? Ами да, те ходиха, вика, там изцеляваха болни, изголваха бесове. Нали? Святия Дух беше тука. И ще ви изпратя, няма да ви оставя сираци. А това е борбата да не се приема идването на Святия Дух, да не се приема. Ама не може да не приеме, защото
съществува Петдесетница, не може да я съдраскаме от календара и да кажем, може и без Петдесетница. Тук има една бележка от брат Гергин, да се обади на него, ако някой търси работа за продавачка някъде, обява за работа за продавачка в район Красно село. Два дена работи, два дена почива, ако е възможно да бъде около 40 годишна. Нали? Ето, някой търсеше тук работа, Господ да промисли за тая работа и друга информация. На масата има книги Духовна пълнота и Изцелени чрез вяра в Бога. Изцелени чрез вяра в Бога, една книга струва 5 лева. Искам да ви кажа, че за 1000 броя или 1500 мисля, че е. Но средно за 1000 броя разноските ни са около 5000 лева. 200 лева за предпечата, 200 лева за там редактор, за коректор и така нататък, 4000 лева за и се забират 5000 лева, 1000 лева. От 1000 продадени и царени чрез вяра в Бога, съм събрал около 1500 лева. Другите са забирали без пари. Те са подарявани, да. Нали, 1000 броя, 1000, значи средно излизат и те полепи 50 или 2 лева. Но слава на Бога, сега тая книга, която второто издание на Духовна пълнота, една сестра от Добрич прати 1000 лева, една сестра даде 800 лева и тия пари, които са от и царени чрез вяра в Бога, събрахме ги и я издадахме и ги даваме безплатно. Защото се намериха хора, които ги продават една книга в интернет, рекламират и царени чрез вяра в Бога, 49 лева. И идва човек от НАП и казва, не си си платил данъци. Какви данъци? Продал си книги и царен чрез вяра по 50 лева. Къде съм ги продал? Ето тук реклама. А те могат да ги продават и по 100 лева. Това си е техна работа. Това си е техна работа. Данъка е твой. Парите заплатиш. Данъка е твой. 50 лева са за тебе. Да, да, 49, не е 50. Те си знаят. Но разровихме се и казах на един брат да разрови, да види какъв е това, дето ги продава и се оказа, че той е някакъв антиквар. Взима си от тук книги по 5 лева и там ги продава по 50. Ели взима безплатни и там продава по 50. И затова налови се записвам, разпространява се безплатно. И затова предложи сестрата, купуваш една книга и царея чрез вяра и получаваш бонус, две духовна пълнота. Две духовна пълнота чрез една и царение чрез вяра. За да може да събереме още малко парички, ще я съкратиме тая една книга, съм подготвил отклонението, защото мисля, че е много важно това отклонение. Почти всички се отклоняваме. Почти всички сме се отклонили. И това отклонение е много страшно, защото Исус не се шегува. Ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в небесното царство. Няма да влезете. Това Исус го казва. И така, имате ли въпроси към прочетеното слово? Може да кажете свидетелство, може да кажете видение, сън, откровение. Не се предисавайте.
другите ще разсъждаваме, защото казва тук, не унижавайте пророчество, не забранявайте откровение, не забранявайте сънища и видения. Не ги забраняйте, защото Бог иска да работи с този народ, този град. Който забранява видения, всъщност се опитва да забрани на действието на Святия Дух. Е така, това дето ги, защо ги забранява? Ами защото Святия Дух ще може да го изобличава. И като каже, тук не се приемат такива неща, нали, ние трябва да разсъждаваме. Добре, ясно ни е всичко и сега ще се молиме. Имам информация само от Вили Стоянова, поздравява ви всички. По-добре, операцията е минала, сполучливо. Малко паричките са и казали 2000, па после 2400, да може като отиде да внесе 2400 да поискат още малко. Ли казах ви за моя приятел Христо долу към Марци. 1000 и нещо за операция на капачката, кога трябва да плаща 5000. 5000 лева за операция на капачката. Запази Господ. Ние обаче се молиме за тия капачки, Господи ги изцерява. Но за съжаление и моя съсед Димитър, вчера бех на долу Камарци, седахме там на пеката. Абе вика, тук в селото много хора пищат, вика от болки в колената. И аз вика, слизам от влака и като ме срезаха, колената едва съм се преврал. Болки в колената. Това е, според мен, атака, дяволска атака, или нещо така. Аз мисля, че това е всичките тия, нали ние ще победим природата, не знам как ще я победим и тази природа. Бог допусна тук един вирус и целият свят се паритьоса. 4 милиона казаха, доколкото разбрахте, си отишли от този вирус. Айде де! Дали науката ще победи природа? Айде победете! И то е един вирус. Нема да събара дали планините и планетите да се удрат една в друга, за да ни кара въпред, но това, което съм чул, това казвам. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И тая рог за малко се унесох, малко преди да дойде Тимчо и виждам един, повтарям ми това, който не е дошъл, който беше закъснял, един млад, хубав младеж. Татко, защо ме пращаш да воювам при тоя упорит, коравовратен народ? Свидетелство за това упорит и коравобрате. Кой беше то упорит и коравобрате? Еврейският народ. А българският къв е? Кой е същия? Ами същия. Същия. Кажи, сестра. Искам да благодаря на Бога за дъщеря ми. В четвърта бяхме на преглед. И много благодаря, защото много се притеснява. Тя има, по принцип има много заболявания, но за това заболяване, което отидахме, тя 3 години пи лекарства. Аз се моля за Бог да помогне с тези лекарства, защото нямам достатъчно пари, за да правя операции. И когато отидах, лекарката каза, Наташа, бъди спокойна, всичко е изчистено, абсолютно нищо няма. Той е на гинекологична основа и тя беше много притеснена, имаше холки от Великден насам и аз направо не идвам на себе си непрекъсно, даже бях и в постове и така нататък и съм безкрайно благодарна на Бога за това нещо. Тя си има и други болести, аз
се моля специално за това. Безкрайно съм благодарна на Бога. И другото, което искам да кажа, в четвърта, когато тръгнахме, защото времето непрекъснато вали и не можеш да излезеш, не можеш да отидеш, да си свършиш работа и така нататък. Вчера също и аз си казах, Господи, каквото иска да е времето, само да не вали. И най-студено да е, само не искам да вали, искам да отида, да както да в четвъртък да си свърша работа и в петък да отида на такова, да отида на задушница, защото в събота съм заед. Благодаря на Бога, просто всеки когато застане, Бога с вяра, всичко получава. Безкрайно съм благодарен. Друг, някой да прослави Бога, сестрата. Аз искам да благодаря на Бога там, където работя, нали, където идвах с Димчо, тия хора. Телефона е включен при те. И аз като слагах две чинийки такива, които ги правя сандвичи, и едната чинийка сложена на потлона. И тя бабата каза, няма да топла супата, че друг път винаги ги топли. Това вика, сега не е, супа е леща. Обаче потлона е включен и чинийката е на него. И аз си правя всички други неща. И като да взема чинийката от потлона, за да я сложа, да сложа там, което трябва, сандвичите. И тя жешка, ама жешката не мога да я пипне. И аз това забравих момента, какво хванах там гъбър и какво беше, за да я махна. И като я сложих на дъската и тя като гръмна, ама така гръмна, че стана на много малки парченца, и те са дебели, тази чинийка, на много, че изгори там дъската, долу където падна изгори от пътеката, от балато му малко, защото то е жешко. И аз въобще не се сетих, за това да благодаря на Бога, като се замислих вечерта, като си легнах, а понеже на мене, така, очите ми се на това, където тя гръмба. Тя бълчи? Значи, да, тя пръсна, толкова много се пръсна. Дъщеря и дойде, после чистих, ме оправях, но обаче, после като се замислих, викам това, което беше да ме удари където иде и то жешко парчето, и лифнице, и око, или където иде, щеше да стане нещо много страшно. Благодаря на Бога, като се замислих, така съм, аз имам много такива така свидетелства. Си спомням в моето село, когато се събирахме в моя дом, идват хората да се събираме и аз правя през това време компоти. И вече като почнаха да изваждам компотите, понеже студен вятърът, и те гръмват, ама с такава сила, не компоти, а шишета с сокове. Може да се пръснат с... Ама лицето ми е над те. Нито една, и аз понеже се стрегнах, те гърват, не се сещам да спирам, а продължавам да вала. Да, благодаря на Бога за неговата милост. Замисли, какво ще е да стане. Брат Димитър. Да кажа аз моето за вероучение, да се възстанови пак да се учим в както е било и за моето кръвно Бог ме изцелило кръвно. За кръвото на Марето. Искам да предложа нуждата на сестра Лиляна от Люлин. Наскоро е получила карбоизлив в мозъка и предлага някой да има да се грижи за нея вкъщи. Тя си е на свободен ход, ама пак така да се подпре ръка. Да. Търси жена, която да се грижи за нея. Ако има такава... Да. И да се молим за нея съответно. Аз съм представила... Да се обади на Марето. Кази, Лора. Аз благодаря на Бога за всичко и да предложа на майка ми нуждата, че наши много трудно се движи. Трудно се движи вече, крака. А на мен е, значи един зъб, все лекарката не може да разбере какво му е и се ме боли, даже тя мисли, че не трябва да ме боли, а то пак като ми работи... Ама снимка, много... направиха ли снимка? Аз това зъб много снимки имам, даже няколко пъти съм снимка. Ами вярвам ти, ще те помолиме. Аз пътил като нея, хода на един заболекар, на друг заболекар, тук бех се надули и те казват, нищо ти нема. Правят ми снимка, нищо ми нема.
Ама как да ми нема нищо, бе, не мога да спа по цяла нещ, бе, доктори. Чука там с това, плещите, болилите, и ми боли, бе, ама нема ти нищо, вика, гледам го, нема ти нищо. И аз един, то Господ сигурно ме научи, замаха на игла и по край венеца. Почнахте, че гъртам от лево, от десно, от вътре, от тук и извадих една люспа от такова царвица. От царвица една люспа се е завела, тук и ми се надул и заболехарите един след друг, вика нищо ти няма. Как ми нищо ми няма, боли ми, не мога да спа. Така да нема и при тебе нещо такова и те викат, нема ти нищо. Нема ти нищо. Но ще се молим. Валю, някой от вас го знае, той е стана катаджия. Идваше между нас. Идва дома, посред нощ и вика, моли се, но тулбо се зове. Вика, бе, беги на заболекар, бе, аз не съм за моя Валю. Не, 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 помоли се за мен. Аз не вярвам, че ще ти мине зъба сега, като се помоля за теб. Аз не го вярвам. Ти може да не го вярваш, ама аз го вярвам. Аз ти казвам, че ако се помоли за мен, зъба ще ми мине. И аз се молих за него, той си отиде на другия ден се обажда сутринта. Брат Петър, много ти благодаря през нощта, зъба ми мина и съм заспал и нямам проблем. На мен два пъти ми се е случило. Ето, нали, зависи от вярата на самия човек. Да бъде според вярата. Ето и на Панчо се е случило. А пък тя пък е била служителка при заболека. За тази сестра Лили Станева, да кажем. Тази сестра, която... От Люлин. От Люлин. Да. Тя е християнка от, още от сестра Веска Дянкова. Да. Много години. Много години. Много пророчества, много във вярата е. И преди година, може би, я срещнах. Я попитах за дали ги е родила, нали, за Дева Мария. Каза, не, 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 не. А сега казва, Марито казва, че там са спояли, че ги е родила. Да, синей, синей, синей. А тя не е имала деца, така ли? Не, не, става въпрос за Дева Мария. За Дева Мария. Ами, кажи го така, бе, какво да не ги е родила? Ще ли ги е родила? Еми, Мара е пита я. Аз съм я говорила, ние сме се разбрали с нощите. Да, ако е наясно, защото... Вие знаете, че имаше тук една жена болна от рак на боли на Ливада. Нейния братовчете, какъв е пастир в Мирково, в Златица, тя ги е родила. И викам, нема да се моля за теб. И ми извикаха за едно момче, което беше обладано от ровите, то беше напсувало Исус Христос на майка. И в момента, което е напсувало Исус, го е обладал зъл дух и го мъчи. И той изповяда, нали, пехме с Димчо, ние се молихме за него и Бог го освободи това уче. И тя беше там. И ние пак я питаме. Дева Мария ли е родила Яков Йоса? Да, тя ги е родила. Нема ли да се помолите? Нема смисъл да се молим. Безмислено е да се молим и ти проповядаш от Ерес. Ти хулиш Дева Мария и ще искаш и царели. Нема да стане. Затова такива хора не ни занимавайте изобщо. Само ни губите време. Знаете ли, че той човек, ако некой ме кара сега да се моля за Стефан Димитров, пастира на Бургаската 50-та църква, няма да се моля. До сега съм се молил. Обаче като го чух, че говори и казва, сега ще ви кажа кой е родил Яков. Родила го е Дева Мария и Йосиф. Нали? Е, повече няма да се разправя с него. Явно те са получили такива инструкции да го говорят и християните да се карат и да се препират. Не се препирайте. Щом вярваш така, вярвай си, но аз не мога да ти бъда брат. Защото ти си куштунник. Куштунстваш святостта на Дева Мария. Нема да стане. Колко и да викаш. Колко, ама тя е като нас. Ще видиш дали е като вас. Ще видиш дали е като вас. Говорих ми с един в Русе сатанист от голям ранг. Той искаше да се покая, но ни попречи като пастирите. Той, момчето беше дошъл и иска да се покая. И сатанистите имат на двете си рамена, според те си имат някакви
татуирали са на рамената звезди и ако има една звезда, е на такъв ранг, две звезди, а шефа на сатанистите в България има три такива звезди. Има и началото такава звезда. Дева Мария има три златни звезди, на челото и на двете рамена. Върховна власт. Трифонов колко има? Върховна власт. Той какъв жени е? А тия женоря, тя, аз съм като нея. Ти си като нея друг път. Нали? И вижте, че обикновено жените, те проповядват. Нема ги тия. Това семейство от Пазарджик. От Канада е дошла, пастирка. Тя Мария е родила пет дъщери и пет синове. Жено, проповядва шерец. Какво? Аз да не съм еретичка. Еретичка си, ще гориш в пастирка. Ха-ха-ха! Ще видиш ха-ха-ха! Ще видиш ха-ха-ха, когато се заблудиш в пастирка. Едно е само да си заблудена, друго е да обикараш и да го проповядваш. Защо? Защото си под анатема. Ако някой ви проповядва нещо по-друго от това, което приехте, което тук има в това Евангелие, да бъде анатема. Анатема. Анатема значи отлъчен от Христа и осъден на вечно погубление. Това е анатема. А това е записано. На кръста Христов тримата евангелисти го съобщават. Имаше жени, които му служиха и го следваха от Галилея. И там, между другите, е Мария, майката на Яков и Йосия. А апостол Юда, днеска майче е на апостол Юда, да, започва своето послание с думите. Раб на Исуса Христа и брат на Яков. А що бе брат на Яков? Тая Мария е майката и на Юда. А не Дева Мария. И то го пише там. Защо ще подскачате и ще говорите неща, които... Ето, този стих от Библията ви изобличава. Този стих ви изобличава. И ако беше така, Исус каза на Йоан, ето майката, и я взема при него. Щеше ли главният епископ на Йерусалимската църква, апостол Яков, да зареже майка си и да я даде да отиде при апостол Йоан в Ефес. Щеше ли да зареже майка? И не е верно това. И тая лъжа се проповядва. И защо се проповядва? И за да може пристарите да спорят и да се карат. И затова не се препирайте, не се карат. Писано е, прочетете го, вижте го, коя е Мария, майката, така наречената, другата Мария. За това нещо Димитър Куричев, за съжаление, съжалявам, че го казвам, брат му поддържи тая лъжа, че ги е родила Дева Мария. А Димитър Куричев казва, ма не е верно това, другата Мария ги е родила. Димитър Куричев държеше на това, което е истината. А, кажите. И още нещо на сестра Лили Станева. Как се казва? Лили Станева. Лили Станева. От Люлин. Преди време се молихме на боли на ливада за нея, а мирния договор тя се изпоряда, да. И Бог я изцели от рак. От рак? Да. Тя е изцелена. Да. Ама сега има кръвоизлив на мозъка. Сега кръвоизлив. Да, добре, ще молим и за сестра Розалия. За сестра Росица, защото коляното й още е много болно и няма изцеление за сега. Бог да изцери коляното й за Йонка, нали, и за Ангел. Аз се моля, моля те и за Ангел. Да си масни изтребители от нашия дом, защото едно след друго повреди, едно след друго. Да се молим и за сестра Розалия. Не е лесно, но искам да ви кажа, трябва да ви кажа истината и за Йонка. Тя продължава да твърди, че може да отиде при Бог Отец без Исус Христос. Без Исус Христос. Не може. Що й пречи то? Какво й пречи Исус Христос? Не мога да го приема. Йонка не може да приеме Исус Христос. А и каква християнка? Ма не може християнин без Исус Христос. Разберете го. Нема кой да те пусне в небето.
Има една единствена врата. И тя се отваря от две прободени ръце. Исус отваря тая врата. А тя иска без Исус. А нали, може ли брат Петър да се откажеш от Исус Христос? Ти чуваш ли се какво искаш от мен? Не може. Не може. И не иска да приеме Исус. Е, как да се молиме? Кажете ми как да се молиме. А аз ви казах, видяха, че падна на плиска на сънове, нали, че пада на спирката и аз се затичах към нея и 3 метра преди да стигна до нея, пада един варел грамаден с 5 метра, може би, диаметър, 2 метра висок, лоп, залупи. И аз обикарах около варела и не мога да помогна. Какво означава? Не можеш да й помогнеш. Не можеш да й помогнеш, щом не приема Исус. Разбереш ли? Уважавам. Има добри хора, мюсюлмани. Има добри хора и комунисти. Нали? А бе, щом е комунист, не е сток. Но има. Има, аз ви казвам. Къде има? Без Христос. Един мой работник, беха го на Иван, беха го наклепали, ма така го нарисували. И аз отивам при партийния секретар на монтажния цех, ба Иван Бакалов. Иван Бакалов е бивш летец на правителствения самолет, той е Карл Тодоржиков. И викам, ба Иван, е, познаваш ли Иван Ленков? Познавам. И баща го познавам. А я виж каква му характеристика и той. Леле, тия идиоти. Тия идиоти, той е младеж, какво се го наплеска? Напиши му. Написах му за нещо има малко в съд. Русъда и го оправдах. Ето, има Иван Бакалов. Не му знам живота, но постъпката му е справедлива. Добре. Да, благодаря, брат. Петре, за баща ми Илия, за изцеление от... За баща му и майка му. Юли! За вторник се помолихте за дядо ми. Той имаше проблеми, доста проблеми с кръвното. И цяла вечер... Владимир? Да. Имаше проблеми с съня. След молитвата на другия ден спокоен съм, никакви проблеми с кръвното. Ти спокоен. Слава на Бога. Добре. С две думи, сестра Елена от Пловдив. Когато идва тук. Звънях им така да ги чуя. Венцислав се обади и каза, ние толкова ни е вярата, решили сме да минем всички процедури, които трябва да се минат там с химиотерапия, какво друго нямам представа. И опитах така да разменя с него, че човешките процедури може да дават надежда така по реклама, обаче истинската надежда е Господ. Да. И това като състояние. А другото с Мирослав. Така имахме няколко разговора. Боли го. Страда, аз съм сигурен, че страда. Беше тръгнал да търси пак разни технологии по болници. И една технология с ултразвук. Няма да говоря за това, но просто само го споменавам. И се опитах да му кажа някои неща, защото той явно искаше да се консултира, нали какво. И днес ми се обади, вика, отказвам се от това. Това с много други неща го е правил, както си спомнеш. Периодично така тръгва да търси някакво човешко решение. И явно има сериозна така колебливост, но Господ да му укрепи вяра. Да се молим и да му предаде вяра. Амин. Да му предаде вяра. И за болките му, така да му насочи. Викам, хващай нещо да правиш, да не си мислиш само за това, там, че има нещо. Да не си мислиш само за болката и за... Ами, за съжаление,
получава си така, че като нема вяра, Исус казва да бъде според вярата ви. Да бъде според вярата ви, не според знанието. Да. Може много да знаем, но ако не имаме вяра, не се получава. И затова тия хора, които по-малко знаят, по-лесно получават и себе. Другите почват да умуват, да мислят как да бъде, как ще стане изцеление. Как ще бъде, какво ще бъде. А повече трябва да вярваме. А имайте предвид, че голяма част от болестите са демон. Специално за рака съм абсолютно сигурен, че е демон. Че е демон, който си прави собствено тяло в тялото на човека и почва да завладява лека по лека, за да може да... И когато бъде изгонен този демон, един случай имаше една лекарка, очна лекарка, нейната майка беше болна от рак на стомаха и ми извикаха в болницата на гарата, ЖП болница. И там лекарите бяха така много благосклонни по време на комунизма, отделиха отделна стая да се молим за нея. И след като се молихме, болките престанаха, тя започва да се храни. Имаше 4 образования в стомаха, а понеже дъщеря е лекарка, настоя да я оперира. На всяка цена да се оперира. И аз си казвам, майка ти се храни, няма никаква болка, възстановява се. Защо ще я режете сега? Не, трябва да се оперира, може да останала някаква клетка. И като я оперираха, се оказа, че четирите, така каза лекарката, образования, колкото на копче от балтон, така ми каза, колкото копче от балтон, толкова останало такава изгорена материя. Изгорена, изгоряло. И трябваше само да очите ми като това изгоряло. Как е изгорял? Там не знам, аз не разбирам. Изцеленията, Святия Дух знае как. Как става тия работа? Той знае. Така че, ето, той е който изцелял. Той унищожава и тумори, раси и всичко и така нататък. Но, не можем да се опочим и срещу медицината, защото като ни заболи зъб, верно, който има вяра, може да отиде и да се моли. Ама трябва да ти направят кариес, да ти правят там, нали? Ели си чупиш крака, няма да легнеш тая чупен крак и Господи, гипсирай ми крака. Може да ти гипсирай. Има си неща, които лекар ще направи, но ти има и вяра, че Господ е който и царява. Господ е който и царява. Господ и чрез лекарска грешка направи така, че мен ме изцери. Лекарът направи грешка, за да ако не беше направил грешка, щяха да ме гипсират. А така без гипс, крака ми беше изцерен. Факт. Благодаря на Господ за отговора, за отговорена, здравословна и материална нужда. Това е за благодарение на брат Гергин. Това е за работата, ако има някой за продавачка, обаче 2 дена сигурно работят по 16 часа и след това 2 часа не ви го препоръчвам. Не ви го препоръчвам сега, не знам дали чухте, но в някои страни, Испания, Португалия, там се предлага закон да се работи по 12 часа. Какво е това? Да им извадат душите на хората. А народа е алчен за пари и ще кажа, ще работи, видно като сме здрави, има после, после ще ги дадат лекарства. Зависи колко време ще могат да ги дадат. Лилиана след инсулт, може, че това е за Лилиана, нали? Добре, ще се молим за нея.
за дете на Роси, Анни, Михаела, Боби. Да. Ми Рис на Мариана. Искам да кажа на тези сестри Анни, Михаела, Боби и Мариана да изповядат сексуалните си грехове, ако искат да имат деца. Ако са правили аборти, ако са изневерявали с семейни мъже и са осквернили семейни легла, това е голем грях. В неканоничните книги е записано, че Господ много държи за брачното легло да не бъде осквернено, тия сестри да го изповядат. И аз съм свидетел, когато изповядат греха си, Бог ги благославя. Докато го крият, понеже там е писано, че тия, които осквернат брачни легла, ще ги лиши от наследство. Да изповядат греха си. Така че който дава тази бележка с тия сестри, Ани и така нататък, да им каже да го изповядат на верен човек, който няма да го разнася после, нали? Направила съм го, правила си го, нали? Господ да ви прости. Защо той не се шегува, като ги говори тия неща, ще блудват и няма да раждат тия, които ги вършат тия работа. За съпруг на Ели, Петя, Александра, Давид е между нас, Яков, сестра Мария, мъжей. Абе, трябва тия сестри, заедно с тия брати да направим една екскурзия някъде да се запознаят, нали, да може да се опознават и Господ да подрежда нещата, дай Боже, да дават сватби. Ето вижте тук конгрешаните ни молят в събота, два пъти вече, да пускайте по-рано, защото ще има сватба тук. Николай, 30 годишен, падна от скеле с чупен череп. Молиме се за изцеление, сестра Роси. Не знаем кой е това Николай. Паднал и си ударил главата, има чупен череп. Черепът на човека е много здрав, обаче явно и ударът е бил много голем. Нашият син, Любомир, 20 годишен, благодаря за молитвите. 20 годишен, Любомир, благодаря за молитвите. Подкрепете ме, подкрепете ни в молитва за утеха. Какво значи молитва за утеха? Кой е дал тази бележка? Жив ли е Любомир? Кой учена? Аз чух. Еми да го види кой е. Да се види кой е. Ще му представя. Ема не е ясно. Какво значи подкрепете ни за утеха? Още ли е? Здрав ли е? Болен ли е? Отрак ли е? Какво е? Ема, не пишете като не знам. Не мога да го прочета. Пио. Една година и половина с... на... на черния... заболяване на черния дроб за операция на бъбрик и за изцеление от майка му. Покаяние на родителите, когато е за дете. Покаяние, викайте за помощ.
за покаяние на Вентислав, Игор, Красимира, Антон, Катя, Катя Спасова, за исцеление от рак на мозъка. Катя Спасова, исцеление от рак на мозъка. Покаяние и изповед по мирния договор. Нова работа за Мария, Игор, Александър и Александър Георгиев. За нова работа. Молитва за брат Крум Вирчев. Силни болки в краката. Много хора страдат от тия болки в краката, може би това от коронавируса. Брата и сестри, да се помолим Господ да изцели душите на Оги, Петър и Люба. Благодаря ви, сестра Мария. Оги, Огнян ли е Оги? Или така се казва Оги. За молитва на Лини Петрова, Павлина и София за здраве, сили, защита на семействата, за брат Петър Чакъров, за веско укрепване на бащата деменция и майката деменция и целение. За Круша и целение, сестра Крушка си. Недялко от Италия и добра майка му, болки в краката, и Соню, баща му, болки в костите. Амин. Бали се, Бог. По интернет се обади ми писали, да пише. Дялко, той благодари, че се молим за него. Ами, да се изправим и да почнем. Господи, слава да бъде името ти, благодари ми ти, че имаме тая възможност да идваме при теб с нуждите, с проблемите си, с нуждите и проблемите на братята и сестрите, на нашите родини, на нашите приятели, нашите братя по дух и по плът. Молим и те, погледни милостиво и разреши нашите проблеми. Помилвай ни, Господи. Смили се над нас, Господи. Молим и те, прости греховете ни. Поръси ни скръпта на Исус и очисти ни от всяка неправда. И прати Святия си Дух върху това събрание. Както прати Святия Дух в Йерусалим на 50-ница. И изпълни ни с присъствието си души святи. И изцелявай и развързвай насилваните от дявола. Амин. И премахвай проклятия, клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински дела. Разрушавай ги и ги унищожавай. Амин. Молим и ти, души святи, в името на Исус, премахвай главоболия. Амин. Изцелявай очи. Амин. Изцелявай уши. Амин. Изцелявай хранопроводи. Амин. Изцелявай бели дробове. Амин. Изцелявай черни дробове. Амин. Изцелявай жлъчки. Амин. Изцелявай панкреаси. Амин. Изцелявай стомаси, черва. Амин. Апандисити. Изцелявай бъбречи, изцелявай генитали, изцелявай кости, стави, гръбначи стъбове, изцелявай, Господи, кожни заболявания, изцелявай жили, мускули, изцелявай, премахвай всяка болка и всяко страдание. Молим и те, Господи, смили се над нас и помилвай ни. Изцели тези болни наши брати и сестри. Молим и те за тези сестри. Роси, Ани, Михайла, Боби, Ирина, Марина и други, които искат да имат деца. Прости греховете им, очисти ги от всяка неправда. Отвори отробите им и благослови ги с чада.
Молиме Те, Господи, за Петър Чакъров. Нас Петър парализира, мирисен от него, много Амин. Време се мъчи. Амин. Благослови и майка му. Амин. Дай здраве сили. Амин. И защити семействата на Лили Петрова, на Павлина и на София. Милост за бащата и майката на брат Веско. Молим те за изцелението на сестра Крушка. Молим те за Недялко от Италия. Молим те за майка му Добра и за баща му Соньо. Изцели и премахни болките в краката и слава да бъде името ти. Молим те за Оги, Петър и Люба. Спаси душите им и цели телата им. Милост за брат Крум, Господи Вирчев, който има силни болки в краката. Молим те за всички други, които имат проблеми в краката. За сестра Цветанка в колената, брат Панталей в краката. И други брати и сестри, които са болки в краката, и цели ги, Господи. Помилвай ги, Господи. Молим те за нова работа, сестра Мария, за Игор и Александър Георгиеви. Слава да бъде името ти. Молим те за покаянието на Венцислав, Игор, Красимира, Антон и Катя. Господи, смили се на тях и води ги към спасително покаяние. Едногодишно дете има и година и половина трансплантация на черен дроб. Господи, да бъде тая трансплантация случлива. За съпрузи на Ели, Петя, Александра, Цветелина, още на Цветелина и другите сестри. Милост за 20 годишният Любомир. Изцери го и помилвай го, Господи, смили се над него, а изцери и помилвай роднините му. Милост за Николай, 30 годишен, паднал е от скела и с пукнат череп. Милост, Господи, смили се за Николай. Молим те за Лиляна, сестра Лиляна с мозъчен кръвоиздив, смили се за нея. Помилвай я и цари я, Господи, на силите. Милост за Виолета Стоянова, Господи, операцията е сполучлива и ние те молим да я възстановиш напълно. Амин. И цари Мария от Елипелин, Елена от Пловдив. Ето те разчитат и наистина и на помощта на лекарите. Моля те да не бъде увредена, но да бъде изцелена напълно. Пълно изцеление на Мария от ямбулските села, рак на гениталите. Молим те за Олена, която се лекува в Турция и цария. Милост за сестрата Минушка, Господи, премахни всяка ракова клетка от главата и да изчезне. И тя да бъде напълно изцерена. Мили се над Мирослава в Германия. И цери го, топи, ако има ракови клетки образования в коста му. И той да бъде, раната да бъде калцирана и той възстановен. Милост за Калинка и цери костния мозък да произвежда достатъчно количество кръв. Мирисът от майка и Славка, за която лекарите вече са дигнали ръце и казват до тука. Лекарствата, химиотерапията повече не помагат. Молим ти сега ти да й помогнеш и съвършенно да й цериш. Милост за Антония, Господи, слушат ни редовно и майка й се обади и ни благодари за това, че се молим за Антония. Докарай, доведи Бойко до спасително покаяние. Ти променяш сърца и вътрешности.
освободи го от тая масонска лоша, която вкарва под проклятие домовете на хората. И ето видяхме ги. Младежи влизат масово в масонска младежка организация, без да си дават сметка, че обричат себе си и домовете си на проклятие. Молиме ти за Мариан от Велико Търново и изцери крака му. Дигни го и изправи го. Молиме ти за брат Йордан, който е между нас, и цери краката му и говора му. Молиме ти за брат Георги, и цери го. Молиме ти за Петя, за Теменушка. Молиме ти, Господи, за Цветанка, сестра Цветанка. Има болки в колената, кръста, дясното рамо. Премахни болките от костите и ставате й. И промисли за Николай да си намери другарка. Милост за Мара Пашова. Милост за Васил Мария Янка от Праве. Милост за Димитрина, Димитринка и Любослав от Долно Камарци. Милост за Нора, за съвършено и царе на духа, душата и тялото й. Милост за Минко и цари, премахни болките в краката й. Милост за Северина, за Георги и Калоян от Пазарджи. Милост за Кристина и Розалия, пълно и царени освобождение. Милост за Гергана и цари колената й, и цари и баща и Ниделин. И цари майка й, която беше паднала и се е наранила. Милост за брат Димчо, за Ваня, Димитър и Красимир. Милост за Теодора и Мариана, незрящи, Господи Исусе, отвори очите им и прослави името си в тия момичета. Милост за брат Павел и Теодора, Господи, помилвай ги. Милост за малката Бойка, милост и за голямата Бойка и цари и сестра Бойка, Господи, милост за Роси Ганева, милост за Елия, Антонио и Теодор, милост за сестра Полина, милост за майка и за баща й, милост за брат Димитър, милост за Стефан, сина на Калинка от Балчик. Нормализира кръвото, укрепи вярата му и вярата на сестра му Мария. Милост за Наско, Десислава и Михаил. Благодарим и ти, че Михаил се е променил. Милост за Гергана, Николай и Анастасия. Милост за Емануил от Добрич, шизофрения. Смаври този демон на шизофрения да млъкне. Милост за това детенце ми на 6 годишно с отрязана пета. Милост за Хрум, 37 годишен болен от рак в Чехия. Господи, благослови и помилвай го. Милост за сестра Фиданка, оперирана от вътрешна херния. Господи, цария, с нощи е излезнала от операционната маса. Ние те молим да няма никакво осложнение и да се възстанови напълно. Молим ти за Сашо и съпругата му от Горна Оряховица. Покажи милост към Огнян и Петър. Помилвай ги, привлечи ги към себе си. Милост за Люба. Господи, благослови ги. Молим ти за Веска от Добрич. Милост за всички тия люди, Господи, бъди милостив. Нека имената им да възлезат за спомен пред теб и да бъдат записани имената им в книгата на живота и дай заповед от небето за техното спасение на душите им, а и царение и на телата им. А на нас ни помогни, Господи, да опазим вярата до край. Помогни ни да устоим до край. Да опазим вярата и да бъдем там, където си ти. И да гледаме славата ти, която ти беше дадена преди сътворението на света. Дай ни, Господи, ясно видение, ясно откровение за това, което
има да дойде върху цялата Вселена, за да бъдем бодри, за да бъдем готови да те посрещнем. Моля те, Господи, за този учител или лъжи учител, който бърка в мозъците на младежите и ги ограбва, разкри делата му. Разкри го, Господи, той убиец на човешки души. Молим ти за Лора и за майка й. Емилия, краката е болот, Господи, изцели краката на Емилия. Помилвай ги, Господи, смили се за Ева, за брат Тодор, милост за сестра Снежана и за дъщерите, и за зети ми, за детенцето. Милост за брат Димитър Ярчев. Чуй молитвата му за вероучение в България. Господи, не само училищата, и възрастните, и старците, всички имаме нужда от вероучение. Молим те за брат Юли и за дядо му, за баща му, за баба му и цели ги помилвай ги. Милост за сестра Цветанка, за Васил, за Иво, за Антуанет, за Цветелина и за внучетата. Милост, Господи, за всички Твои люди, помилвай ни, моля Те, за брат Кирил, за Елена, за Владимир и за малкия Киро. Господи, смили се над нас. Моля Те, за стратане и синовете, смили се над Стоян, Господи, освободи го и помилвай го. Смили се за брат Христо, за брат Тодор Патриков, за Панчо. Благодаря Ти, Господи. Моля Те, Господи, помилвай ни. Алилуя. Смили се за всички нас и опази ни от всякакво зло. Амин. Помогни ни, Господи, да бъдем такива, каквито ни съветва посланието до Солунците, Божието Слово. Да бъдем синове и дъщери на светлината, да отстъпаме от всеки мрак, от всяка омраза, от всяка злоба. Но да бъдем нежни едни към други, внимателни. А когато трябва да изобличаваме със строгост, молим те, Господи, за коляното на сестра Русица и Цария. Освободи сина й, ангел, от тоя пяс на хазарт, защото не си дава сметка какъв коварен звяр е хазарта. Подари спасително покаяние на Йонка, да те приеме, да разбере, че без Исус е загубена. Милиони и милиарди хора да се молят за нея, ако отвърля Исус, няма да я ползва. Помогни. Исус иска само едно, да го приеме сърцето си и да го пусне, той да очисти сърцето й и да го направи жилище на Святия Дух. Дойди сега, души святи, посети ни от Тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни, изпълни телата ни с Твоето присъствие, очисти ни, освети ни и направи сърцата ни Твое жилище. Живей в душите ни, живей в сърцата ни, живей в ума ни, живей в домовете ни. Алилуя! Слава да бъде името Ти! Господи, помилвай ни! Милост за децата и внуците на брат Димитър Куличев, ето имаше откровение, някакъв кръст, минават през изпитания. Защити ги, помилвай ги, утеши ги. Господи, ето аз чувам много брати и сестри, когато чуват, че си преминал, казват, нямам скръб за него. Чувствам мир при Бога.
чувства мир за него и за такива като него. Господи, слава да бъде името ти. Благодариме ти. Благодариме ти, славиме ти, величаваме ти, свята Тройце, молиме ти за българския народ. Ти променяш сърца и вътрешности. Господи, виждаш какво става и с политиката. Едни говорят за справедливост, други за реваншизъм, други за омраза. Тая война на преимущество, на боричкане, да не се отрази пагубно на целия този народ. Смили се над народа ни и опази ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от градушки и от други бедствия. Подари спасително покаяние на младите, на младежите, защото ти ме предупреди, че катастрофите по пътищата няма да спрат, докато човеците не се покаят, защото кръвта на убитите вика за отмъщение. Господи, да разберат човеците, че има наследствена обремененост и тия учители, които лъжат, че няма наследствена обремененост, ги изобличавай. Изобличавай ги да се покаят. Господи, благослови служението на свещеници, пастири, дякони, учители, които разнасят благовестители, които разнасят Словото ти. Господи, слава да бъде името ти. Благодариме ти и сега. Чуй нашата молитва, с която Твоя небесен Твоя син, наш небесни Отче, ни е научил да се молиме към Теб, като викаме: Отче наш, който си на небесата, да си свят Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба нашата същност, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Yeah.
чака с възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи да бъдат осветени от Твоето присъствие, невидимо присъствие. Освети людите, които ще ги вземат върху себе си, освети тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата им. В името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядваме, болести духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас, замеряме ви с дух на сила, любов и себевладение. Амин. Така, ядайте и ако имате откровения. Когато се молеше за там изри имена за деца, за деца да имат дечица. А, да, да имат деца. Виждам, брат Петре, една част от каруца, задната част, нали знаеш, задните колата са по-големи, това виждам, дървена, да, дървена каруца, ти е, ето ти знаеш по нашия край. Не знам какво виждам. Тези, които искат да имат деца, трябва да бъдат едно с мъжете и жените. Да не бъдат разделени от разтоката. Нали знаете, предница и задница са с една разтока и каруцата върви. Иначе няма да върви. И сега, ако жената вика, аз какво кажа, да вика, няма да бъде така, и има не разбория, Господ иска да се смират и да стане това, което Той иска. А Той кой иска? Жените да се покоряват на мъжете. Мъжете да обичат жените. Децата да слушат родителите. И така, жените, които искат да имат деца, трябва да се научат да се покоряват на мъжете. Ако не се покоряват, за това Господ ги задържа. Затова, ама аз познам, знаеш ли, знаеш, може да си с пет висше образование, мъжът ти да е с основно образование, трябва да му се покоряваш на него. Това е Божия ред, а вашия ред Бог не го признава. Бог не го признава. И оттам идва проблем. Оттам идва и проблема за някои хора, които не получават изцеление. Те искат. Те си правят схеми, по които искат Бог да им изпълни схемата. И аз много често съм казвал за тия хора, Бог няма да изпълни своята схема. Той си е направил схема така, така, така и Бог така да направи, той го учи какво да направи, но няма да стане. Не правете такива схеми. Вярвайте, че Бог е който изцерява по негова метод, по неговия метод, по неговите пътища, които са по-високи от твоите и от моите пътища. Така. Е, моли се за много хора, за съпруги и съпрузи. Да. Виждам картина, пак нещо вътрешна грамадна зала и викам, какво е това? Изведнъж излизам отвън към залата, виждам, че това е кубето на свети, катедрала Свети Петър на Ватикана. Да. И както виждам катедрала, опи целия площад, ето папата говори, когато нямаше хора. Виждам катедралата с площада. Бог има достатъчно младежи и девойки, за да ви срещне и вие да се ожените и омъжите. Нали, това, което показва това видение, че на този площад не знам колко стотици хиляди се набират младежи,
И Бог може да докара от Южна Африка един българин или от Северния полюс, когато иска да те благослови, да можеш да се жениш. Но трябва да обърнеш внимание на живота си. Да промениш живота си. Да промениш живота си. Защото може да не си готова да станеш съпруга или не си готов да станеш съпруг. Нали, Господ знае кога ще бъдеш готов. Когато се покаеш, когато се оставиш в ръцете на Бога. Иначе можеш да решиш, нали, но това е, тия решения са нетрайни. Ние виждаме колко бързо се разтрогват и бракове и се създават нещастни семейства и деца нещастни, и сираци и така нататък. Молете се, застанете в пост 1-2-3 дни. Ама пост, като много хора ми казват, като им кажа, църквата не се държите, особено за сестрите, младите. Не се държите като християнки. Кълчите се, което е голяма гнусота пред Бога. Танцувате, ама и цар Давид танцува. Ама цар Давид, знаете какво направи? 7 дни не спа, не яде, не пи, за да бъде и царено детето. Бог чу ли го? Не. Не го чу. Не го чу, е. Но и цар Давид. Също е и с вас. Ако вие грешите, ако вършите грехове, и не 7-70 дена, на после няма да стане. Ами покайте се, спрете, спрете и нещата ще се оправят. Обаче, добре е да застанете после молитва. 1-2-3 дни да застанете после молитва. Бог знае как. Как да го направи. Пастир Чо казва, за едно момиче се е молило там да се ожени, да се омъжи. Бог прати, вика, един от Грузия го докара, той я хареса, ожениха се. От Грузия го докара, да се ожени за Южна Корея. Така и вие, застанете молитва, молете се родините. Това е пътя. Викайте, милост Господи. Ето ние ги постоянно и ги споменаваме молитва. Давай. И за рак спомена тия 10 души. Тук вече чувам, аз съм го чувал и друг път. Не, Бог не изцелява чрез химиотерапия. Човеците лекуват чрез химиотерапия. Вижте резултатите от човешкото лечение. Резултатите ти си ги казал много пъти от... Сега, когато говорим за Божествено изцеление, ако Господ каже, нали, ако Господ каже, обложи се на това лечение, отива и се подлага. Ако Господ каже, вземи и пий лайка, и ако ти не го изпълниш, нищо не може да ти помогне. Ако има откровение, дадено за неко лечение, и ти не го изпълняш, милиони лекари да се съберат около тебе, няма да стане. Това не значи, че ние отвърляме медицина. Ние не я отвърляме. Господ лекува. Пак преди малко говорихме. Той лекува. Хирурзите това правят. Изпука апендицита, ще ти отрежат апендицита, ще го чистят. Живееш. Живееш. Но Бог трябва да бъде на първо место. И хирурга на второ. Ако хирурга е на първо место и забравя за Бога, няма да се получи. Тогава стават катастрофи. Когато ние поставяме лекара на първо, дори пастира, дори с човека с дарби, нали, аз съм ви казал за Цвета и нейната дъщеря. Сега ние отиваме в Швеция, там е бели хим. Отиха в Швеция, похарчиха маса пари, върнаха се нищо. Сега Осборне в Белград, отиваме в Белград, отидоха в Белград, нищо. Сега отиваме в Швейцария, нищо. Защо?
защото те остават велики отбор, ети кой си пред Бога. Сега, аз чувам за тех, ми казах, никому няма да позволя да тъпче закона. Да ходят където искат. Щом тъпчат закона ми, няма да стане. Няма да стане. Давай на там. За вероучението, пак чувам втори път, кой ще го уведе? Кой? Кой? Атеистите? Да, Бог ще го каже, Бог ще го уведе. За Бога всичко е възможно. Направи жилище в сърцата ни, което почна да се моли за нас. Да. Иде, дойде благодат. Това е Божията воля. Бог иска да направи сърцата ни жилища на цвете. Как ще стане? Като четеме Божието Слово, за да дойде повече вяра. Да дойде повече вяра. Вярата идва от слушане на Божието Слово. Малко се чете Божието Слово. Малко, малко, малко. Това е, това е истина. Нашите думи има сила, когато призоваваме Божието име, когато използваме името на Святата Тройца. Но във Божието Слово има сила. Тя е скрита тая сила и когато това Слово живее в нас, заедно с това Слово живее и Святия Дух. Как да бъде в сърцата ни? Когато в умовете ни са заети с съвсем други неща, нали, има едно откровение за един руски свещеник, православен. Той го разказва и казва, моля се, хората вика, тук всички русини са с такива покрити глави с дълги до глезените поли, нали, спретнати, подредени. Защо, Господи? Защо, Господи? Ти, царува сън, идва един ангел и му казва, виж какво става, докато ти се молиш. И казва, Наташа си мисли за еди какво си. Оня си мисли за еди кой си. Тоя си мисли, тая па си мисли за манджата, дали не е забравила там куплона включен. Еди кой си тук, като ти се молиш, виж с какво се занимавате и виж какви им са мисли. И само едно момиченце, 12 годишно момиченце, неговата молитва я прие, защото то се молеше. Господи, баща ми е алкохолик, смили се над нас. Моля ти се и цели го от това демон на алкохолизма. Ето това, този човек ще бъде изцелен. Само той, това дете се молеше и мислеше за нуждата на баща си. Другите мислите там за манджите, за еди какво. Има един друг случай за един свещеник се молил така и нали, сигурно сте го чували този случай и той казва, Господи, ма моля ти се, ето идват хора, моля се, що не има резултат? Постиме, молиме се. И Господ му каза, ай сега ще ти кажа, що не има резултат. Виж сега имаш тук две жени, вика, при тебе, помоли се за тях. И той се моли за тях, Господи, благослови ги, изцели ги, тя е болна от това, ти от това, тя от това. И Господ му говори, първата жена мисли, че е дошла на църква без да е нахранила кокошките. А другата, че не е дала вода на прасето. И ангела му казва, едната мисли за кокошките, а другата за прасето. Е, как да ги благослови? Как да ги благослови? Е, като отидеш на църква, мисли за Господ, мисли за ангелите, мисли за, нали, за Исус, мисли за Божието Слово и тогава Бог ще бъде в тебе. А не мисли за комшията, какво ти казал, оля, какво ти рекал? И тогава ще има резултат. Давай до там. И си имам още едно, когато спомена думата политика, да. Мисля, че в пророк Даниил каза, Бог слага царе, Бог слага царе.
Само напомням това, което аз чух. Какъвто ви е народа, такива ще ви бъде и правителство. Нечестив народ, нечестиво правителство. Свят народ, свято правителство. Свят ли е народът? Не може. Нечестив народ, свят по правителство. Ема как да става. Ако стъпчеш вези сезата, Бог не ти знае. Какъв ви е народа, такова ще ви бъде и правителство. Какво е да правите? Ама какво ще? Ама ние ще направим. Ама ще дадеме. Ама ще дадеме пари на ромите да гласуват за нас. Ама давайте кой искате. Кото искате давайте. Ще стане това, което Бог е казал. Свят народ, свято правителство. Не знам. Не знам дали сте наясно, но германците не успяха да се справят с една малка Швейцария. Не знам дали знаете. Не успяха. Една малка Швейцария се изпадаха и швейцарците им са съборили на германците маса самолети. Маса самолети се потрошили. Гьоринг се е разбеснял за това, че дали поне става дума. Руснаците 1 800 000 армия не може да превземе Финландия. Не може. Защо? Защото финландците са на колене. Защото швейцарците до един са на колене. До един се молят. Цялата армия и целият народ се моли. Не знам дали това дали се учи в учебници. Не се учи. Герайка не можа да се сварай с швейцари. А Болшевистския Съветски съюз стана за резил пред Финландия. И това не се казва в историята. Защо? Защото там се прославя Бог. 1 000 000 армия воюва също 60 000 армия на евреите. И другите запасняци и жени. И от тогава след тая война жените вече почаха да ходят войници. Жени! И тия жени направиха арабите за резил. 8 000 офицери са пленили. 8 000 офицери. В броя ли е силата? Не. В множеството ли е силата? В това и ние сега искаме ли България да е силна? Да. И от Господи. Пази България в Господи. А не така, така им се пада. Нека ги удари градушка тия. Нека уния там да им стане на водене. Ако така говорим, то ще даде и у нас. Добре, казвай пак. За всякакви видове болести, за рак и за всичко това, за което се молихме, има едни стихове, които се намират в 5 глава на съборното послание на Яков от 14 до 18 стих, ще ги прочета. Болен ли е някой между вас, нека повика презвитерите църковни и те да се помолят над него, като го помажат целей в името Господне. И молитвата, произлизаща от вярата, ще изцери болния и Господ ще го дигне. И ако грехове е сторил, ще му се простят. Изповядвайте си един другиму греховете и молете се един за други, за да се изцерите. Голяма сила има усърдната молитва на праведния. До 17 стих. Сега ще те прекъсна малко. Преди много години сънувах сън, еди във втора 50-та църква и каже: години наред вие се молите да дам дарба на изцерение на вашия пастир. Дарба на изцерение на вашия пастир няма да дам. Така говори Господ. Няма да му дам дарба на изцерение. Искате ли да оздравявате? Изпълнявайте Яков 5.16. Това, което брат Панчо ви прочете. Молете се едни за други, изповядайте си един други му греховете и молете се един за други и ще бъдете изцерявани. Знаете ли какво ми казва
тогава покойния, сега брат Тодоренче. Брат Петре, това, че ние постим и се молим за дарване и царение, не е грях. Това не е грях. Ние ще продължим да се молим за дарване и царение. А що се отнася до изповядването на греховете, ние не сме православни и католици, за да си изповядаме греховете. Православните и католиците си изповядат греховете. Ние не си изповядаме греховете. И аз чувам, за тия думи Тодор Енчев го сваля му да може. И аз казвам в църквата, за тия думи Господ те сваля от дамо. И срещам брат Борис, те имаха вила на Стъргел. Ко виждам облак, а брат Борис, ще си говорим и за Божиите работи, по пътя заедно ще пътувам. Ти ли бе, ти си казал, че баджанака ще стази от дамо, това никога не ма да стане. Вика, виж какво брат Борис. Ако аз съм казал, може да стане, ама може и да не стане. Но ако Бог е казал, сигурно ще стане. Няма да стане, брат Борис. А в неделя беше събранието да избират нов пастир. И знаете ли какво стана? Гласуваха 40 за и 80 против. И баджанака му слеза от ръка. И много хора не знаят защо е слезнал. Затова ние не сме православни католиците да се изповядаме греховете. Кои сте вие? Кои сте вие да не се изповядате греховете? Защо? И да не си, да си запазите реномето, че сте много святи. Ако си кажете греховете, какво ще излезе? Ами ще излезе, че сме фалшиви светци. Ако искате да оздравеете. А това е Слово Божие. Ако го направите, ще изпълни Господ Словото. Ето аз ви казвам, 19-та година, 2019-та, 19 души бяха изцелени от рак. Знаете ли какво направиха тия 19 души? Изневерявал ли си на жена си? Да, изневерявал, Бог го изцели. Ти изневерявал ли на мъжата? Да, изневерявал. Имаш ли аборти? Имам. Колко? 3. Бог е изцели. Имаш ли аборти? Една сестра каза. 11. Бог е изцели. Жива е. Изповяда си греховете и живеят. Една само каза. Имам един аборт. И после казала на Цвети, на Цветелина. Абе аз го излизах това Петър Вели. Имам 4 аборта, му казах един. И какво стана? Умря. И умря. Кого излага? Петър Вели? О, мен какво ме интересува? И 20 аборта да си имал. Мен какво ме интересува, бе, хора? Не разбирате ли, че това указате на Бога и Бог ви сериал? Така че, моля ви се, повярвайте на това, което сега ви чете брат Панчо. Изповядвайте един на друг греховете си, молете се един за друг и ще ви изцелява Господ. Брат Димитър Количев ми е казал преди много време, брат Петре, аз се моля за теб, ама и ти се моли за мен. И аз се молех за него. Моите лични молитви. Благослови брат Димитър Количев. Последния път ви попитах, колко души се молите за Количев, 5-6 души дигнаха ръце тук. Обаче тая събота не се молихме, а той сутринта почина. Е, сигурно Бог е допуснал тая събота да не се молим, защото нали, той там му определил. Искате ли да сте здрави? Той го каза. Димитър Количев съм го чул много пъти да казва. Искате ли да сте здрави? Искаме. Молете се за болни. Молете се за болни и ще видите, че ще бъдете здрави. Се молете за себе. Молете си за други болни. И ще видите, че Бог ще ви изцелява. Когато аз се моля за тежко болен от рак, тук е Елена. Кирил Сидеров също е усетил това помазание. Нали? Дойде тук една Елена от Пловдив. Аз усетих такава сила пред мене. Иначе ако аз съм бил болен, аз съм оздравел. И Кирил, ако е болен, и той е оздравел.
И то оздравял, когато се молим за тая жена. И сега са решили, нали, Бог я изцелява, нали, тя какво ще прави, не знам, обадили са там на Тодор Патрико. Но след като ти изцелява Бога, вярвай го, бе, повярвай го, че не е докоснал Господ. Зарадвай се, изповядай го, благодаря ти Господ, и благодари. Благодари, благодари и така нататък. Повярвайте го на това, изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг. Не е казано специално за православните и за католиците. Казано е за всички християни. Казано е за всички християни. Давай да там. Значи някой може да не ме е чул с две думишка, две видения по отношение на изцелението. Лъче терапията виждам една табелка, която се слага на електрическите табла. Високо напрежение, опасно за живота, със светкавица. На жълт фон светкавицата е червен. За химиотерапията имам огромен динозавър. Вие си правете изводите, какво значи? Сега и чакай пак малко. Маре, тук ли си? Да. На Христо Количев имаше снаха, как се казваше? Тук в църквата. Даниела. Тази жена беше болна от рак. Помните? Да. Тя дойде на Були на Ривада. И когато се молихме за нея, тя се подобри и напусна дома на Христо Количев и се прибра при баща си. Ти ли ни води там? С Ценка бяхме. С Ценка. Отидахме там от тех. И когато се молихме, такова помазание дойде върху тая Даниела и тя остана там при баща си и майка си и веднага се подобри, започна да се храни и започна и се оправи, и тая жена се оправи. Обаче дъщеря й беше в Холандия или Германия? В Холандия, ама тя и мъжи на Даниела. Да. Я накараха да ходи тук, за да се прави терапия. С мъжа й. И дъщеря й я накараха да отиде на лъчетерапия. Да. И тя им каза, ще умра, разберете, много трудно го помагам, ще умра. А мъжа й казал, Бог те учи на търпение. Бог те учи на търпение. И много, една-две облъчване ли беше и казаха, Даниела почина. Да. Бог те учи на търпение. Не можа да я научи Господ на търпение. Когато каже нещо, когато си изцелена, когато се храниш, когато всичко ти е минало, къде се намираш там у шамарите? Къде отиваш? Ето аз ви оказвам това. Може да ви се сърдат, али роднините там и мъжа и дъщеря и така нататък. Но видяхме промената. Тя започва да се храни. Напълня си, подобри се, беше много по-добре, като спре. А тая лъча. И тя казва, ще умра, разберете. Няма да умреш. Отивай. Абе, разбирате ли, много лошо ми става, ще умра. И сега, Ярослав е казал в Германия на лекарите, ако продължавам с тия химиотерапии, аз усещам, че ще умра. А те са му казали, няма да умреш от химиотерапия. А от кого ще умра? От рака ще умреш. Това че той казва, аз усещам, че умирам. Аз усещам, че много зле ми става. И е спрел, и е спрел. И започва да се подобрива, започва да се храни. И те му казват най-много да изкара един месец. Ама месеца вече мина. Дали? Не казваме, че е изцелен. Но той си има проблем с вярата. И аз му казвам, бе, че ти повече ми човек, ти не вярваш. Ти сега само пипа дали му е нараснало там. Дали се е влушило състояние. Абе, вярвай бе, човек бе, абе, вярвай го бе. Пак ви казвам, има хора, на които аз съм свидетел. От лъчетерапия са ги облъчвали. Стефан, на аортата беше образованието. Не може да го оперират. Химиотерапия. Обаче, те си мислят, че от химиотерапия. Ама ние се молим за Стефан и ние, аз усетих помазанието и силата, която Господ посети Стефан и го изцели. И той сега работи, разпространява Библия в библейско дружество.
Работи там, а това стана преди 20 години. И е жив и здрав. Рак на аорта. Обаче те си го отчитат, нали, че е в резултат на химиотерапията и на химиотерапия. Той не е лъчетерапия, а химиотерапия. Но Бог го опази. Ето го, жив и здрав. Въпреки всичко. Но когато усещаш, че умираш, като Даниела, и сега един ден Господ ще издигне мъжа и ще каже, тя каза ли ти, че умира? Ти защо и каза да търпи там и да се учи на търпели? Да се учи на търпели. На чуж гръб стото яги са малко. Нали? Нека той, който се лекува, да решава. Аз не мога да кажа иди на химиотерапия, нито да кажа не отивай. Решава самия човек. Той решава. Той преценява. Той се моли. Всички хора, които познавам, които бяха болни от рак, починах. Вследствие на химиотерапия. Имам една единствена роднина, която не знам какво и правят, тя беше болна. И от рак правят и някакви процедури, беше си загубила гласа, върна и се гласа. Не са ми се обадили, че е починала. Тя единствена все още е жива. Всичките другите умряха от всякакви форми на човешко лечение, не лъчетерапия, ами химиотерапия и там други неща. Така, сега че... има други лечения, али, други лечения, али, извинайте, че ви задържам. Когато беше и Церен, Костадин Бранков, пастир на 50-та църква, рак на белия дроб, в раковата болест. Той, свидетел, ние се молим и за него, църквата се моли усърдно. И той ми казва, умирах, усещах, че си задушавам, няма въздух. Като в найлонови торбички двете крила на белият дроб беха увити в найлонови турбички, а всичко това беше раково образование. И нямах бял дроб. И умирах. И усетих, че потъвам. Потъвам някакъв мрак и загубих съзнание. И сутринта се събуждам. И изведнъж, както се събудих, поех дълбок въздух. Ама аз мога да дишам. Махнах това от ялото, скочих от леглото и викам на Бог. Ей, момчета, абе аз мога да дишам. Излезох по коридора, търча по коридора. И дежурния лекар. Къде бе, къде е стерно, бе? Ама аз мога да дишам. А как може бе, ти си паднеш да умреш тук в коридора. Я беги, леги. И аз отидох, легнах си. Идват едни, вика, с едни железа там да ми правят рентген. И вика, момчета, аз мога да дойда до рентгена. Оренген, можеш ли да дойдеш? Ма мога бе, аз се чувствам добре. Добре, айде. Направиха. Една, две, три, четири снимки. Отляво, отдясно, отпред, отзад снимки. И ги нареди. Чист бял дроб. Събраха се докторите. От раковата болница. Директора. Лекарите. И се чудят. И по едно време един от докторите ми. А на другия, вика, канап наредиха с раковите образования. И казва, това не са снимки на един и същи човек. Ели това са снимки, когато е бил здрав. И викат рентгенолошката на раковата болница, аз я познавам, Вяра се казва, тя е вярваща. Това ли са снимките на този? Еми това са, ако искате пак да ги повторим. Това са, сега ги направихме ги, тук същи си. И както и да е, Бранков живя около 20 години след това изцерение. Наскоро веднага, след неговите изцерение, се разболя директора на раковата болница, доктор Мушмо. И едни младежи отидаха да му кажат, доктор Мушмо, в раковата болница тук беше изцерение на евангелски пастир. Искаше едни хора да дойдат да се помолят за твоето изцерение. И доктор Мушмов отговаря. Аз не вярвам на божествени изцерения. Аз вярвам
на вътрешната мобилизация на организма и на постиженията на медицинската наука. След около един месец доктор Мушко си отиде. Постиженията на медицинската наука не можаха да помогнат на директора на раковата болница. А точно в тази ракова болница беше изцелен Костадин Бранко. Костадин Бранко. И то не от вътрешната мобилизация на организма, а не от напредъка на науката, а от Божието милосърдие. Когато е чувствал, че умира, през нощта Господ му е подарил резервни бели дробове. И така Бранко беше проповедник, след това проповядваше пересата на църква Самоков и живя доста време. Така, каза и до там. Да, Панчо иска нещо да дигаш. Кажи, Панчо. Има. Чакай, другия Панчо, други. Панталей. Да, свидетелствам пак нещо, което ми се случи. През декември преболедувах ковида много тежко. Вкъщи останах. И беше открит, може би, 3 седмици след като вече съм го имал. През което време Бог извърши чудото, че жена ми и детето, с които спяхме в една стая, аз им дишам в устата, през 20 дни съм им дишал в устата. Коронавирус. Да, и не се зарази. На няколко на десетки сантиметра. На 10-20 сантиметра. И не ги хвана. Това от една страна. От друга, тук по него време съобщаваха за много смъртни случаи от ковида, поради това, че късно бил открит. Късно са отишли да им... Да. Когато ми го откриха 20 дни след като, по моя преценка, защото кашлицата започна, нали, много такава страшна, изтощителна кашлица, и понякога най-тежките моменти бяха, когато пулсът ми отиваше до 29 удара в минута. Което е 29 удара в минута. Да. Тогава това вече мислех, че бера душа. През това време брат Христо често, всяка вечер ме подкрепяше в молитва по телефона. Брат Юрий също. По него време разбрах, че и ти си боледол. С диагнозата ми е била двойна, двустранна пневмония. Но на 20-я ден, когато ми го откриват, а пикът започна след него, пикът вече най-драстично, установиха, че въпреки всичко това, сатурацията откъм кислород в мене показваше 99%. И само броени дни след като преболедувах и почнах да се възстановявам, това си остана. 97-8% кислород. При положение, значи, че това е Божия чудо. Премони. А това е Божия чудо при тия... Ами, пожара, извинявай, Панчо, продължавай. Да. Аз имах и още едно видение за брат Димитър Куличев. Един генерал в парадна униформа се намира на военен парад и марширува. Парада се провежда там, където е Министерския съвет, президентството и партийния дом. И зад този генерал, който марширува, върви един полк. А ми се дава, че генерала е брат Димитър Куличев. А след него какво върви? Полк войници. Строен полк войници. Ами негови ученики на тебе. Така. Бяха ми се обадили за една Мария от София, 44 годишна, с сериозен духовен проблем. Виждам една лодка с извънбордов двигател, която върви бързо по един водоем. Значи Бог дава сила. Преди видях локомотив, дизелов, сега виждам лодка. Бързо движеща. Бог ще ви даде сили да устои. Да. Тези, които ги болят краката, ами да бъде според вярата им, ама ако вярата им е достатъчно силна, няма да ги болят.
ще изминат по-скоро. За Мирослав. Значи виждам един конник на бял кон. И той галопира. Обаче конника така се смали, че стана почти невидим. По повод на неговата болка, аз миналата година преживях лятото един абцес, който започна с слаба болка, усили се, получи се подотина. И три денонощия болката беше зверска, ама все едно ме режеше с нож. Но понеже вярвам в Божественото изцерение и вярвах, че Бог ще ме изцери без да взема никакво хапче, както го правя до сега, Бог ми даде наставление какво да правя. На третия ден всичко изчезна. Така че мога да кажа, че пак е поради вярата ви. Ако вярвате, тая болка, която смятате, че е прекалено дълга, тя може да изчезне след 5 минути, след 3 дни или изобщо може да не изчезне. Имало е случай, в който ме е боляло 3 месеца, но аз стоически издържах. Така че според вярата ви да бъде, Бог да ви благославя. Това е за Мирослав, за брат Георги. За пълно изцерение, да бъде търпелив и да не бърза. За Гергана на Димчо виждам един скиор, който кара гигантски слалом. По-скоро спускане, не толкова слалом, колкото спускане. Скиор. Така. Е парзален. Така. За дрехите. Виждам как в тази ръка, в която държеше дрехата, се вижда една малка факла, която свети силно. За тези, които искат да имат деца, те трябва да се подготвят преди раждане. Да питат сестра Илия какво е било 8 години да чака дете. Верно, че за всеки е различно, обаче все пак има нещо, което е универсално и еднакво. Тоест, подготовката и послушанието да приличат на Бога. Чакай малко, Патич. Да. При нас дойде Киргана. Мъже е украинец. Тя беше бременна. Ако си спомнят, наболи на ливада и започна да плаче. Да. Започна да плаче, защото лекарите са казали да махнат детето, защото има аномалия. И помните ли какво беше казал мъжът? Няма да пипате детето. С каквато и аномалия да се роди, ние си го гледаме. И без крака, и без ръце, къвто ща, няма да пипате детето. И тя плаче. И вика, какво да правя? И ще няма да правиш, покори се на мъжът. Ама това дете няма да бъде читал. Миналата събота това дете дойде тука. Видяхте ли го? Едно здраво, хубаво момиченце. Да бъде според вярата ви. А нейния мъж, тя го вина, че той не е вярващ. Той не е вярващ. А той вика, няма да пипате детето. Какво се родиш, си го гледам. Ма то ще има аномалия. Не ме интересува. Не ме интересува. Детето се роди живо и здраво. Тук дойде от зъбчето Георги Папазов. Брат Петре, детето в утробата на Бонка е мъртво. Моля ви се, след един час влиза на операция.
Моли ми се и аз се моля. Господи, хвани ръцете на лекарите, операцията бъде сполучлива, да нема осложнение и не знам какво. И тук живееха клисарите Мария, Ценка ги помни, Мария и Димитър. И нена, техната дъщеря беше на 6 години. Тя влезна в църквата, тигна ръка на пътеката. Чичо Пешо, мога ли да кажа нещо? Кажи като. Виждам едно момиченце, Ритка, Ритка. Айде из ортата и си отиде. И Георги Папазов занесе дрехата, която се молих на тея. Аз се молих, Куличев я помаза, Димитър Куличев я занеса. И те идва да я оперира. Тя вика, нема да се оперира. Как нема? Ти си медицинско лице, ти ще умреш. Отрава на кръста, умираш. Нема да умра, доктор. Нема да умра и нема да се оперира. Абе, чуваш ли си какво говориш, бе? Чувам си какво говориш. Ма ти ли ще кажеш? Аз ще кажа. Защо? Защото детето рита вътре в мен. Това момиче се роди. И се роди момиче. И аз наскоро го видях, това момиче е 1,80 м, близо по-високо от мен. Какво стана? Според вярата. Според вярата. Разбирате ли какво става? Нали? Искам, понеже става дума за тия лекарите, еми, това ще има, онова ще има, мали, айде, ало, мали. А той човек, дето го обвинява, тя, че не вярва, че той я докара тук с колата и стои отвънка в колата и не иска да влезе тук. Обаче той вика, не, няма да стане. Това дете няма да го пипате. И детето се роди, живо и здраво. Анастасия, нали Анастасия са? Нали имаше един българин от Германия, който жена му беше забременяла май с трето дете или какво. И той не беше доволен и искаше да се махне това дете, ама му се беше дал сън, в което се вижда едно момиченце, русо, което му казва, ти защо не искаш да се родя? Той това... тогава се беше стреснал не, и момиченцето се роди. Знаеш ли кое е това момиченце? Това дето каза, виждаме едно момиченце. Това момиченце, баща му не иска да се ражда. А, имаме двама синове, сега още едно. Не, махай го. Махай го. И той сънува, тя точно такава русичка беше. Ти защо не искаш аз да дойда на този свят? И той си съгласи, катето. И тя се роди. Но има един друг случай за Стоянчо. 12 години след първото дете, нямат друго дете, а искат да имат. Още едно, още едно. И ние се молиме. Пратиха дрешка от Германия, писно, че беше есен града. Молихме се, молихме се, тя забременява и казва, детето ще бъде с аномалия. Да го махаме, той вика, няма да пипате детето. А аномалия не е аномалия, ние го чакаме тук 12 години. 12 години. И детето се ражда с аномалия. Няма връзка между дебелите и тънките черва. И той се обажда. И ние се молим и тук. Милост Господи. Ще му правят операция сигурно, за да ги свържат тънките и дебелите черва. И какво става? Там, където се допират тънките и дебелите черва, се получава перфорация. Така той ми каза. И като се отдалечават постепенно тънките от дебелите черва, се получава едно черво. И израства едно черво, което свързва тънките и дебелите черва. Амин. И тогава Стоянчо казва на докторите, и те се чудат, нали, и казват, докторе, искам да ми кажеш истината, това не е ли чудо? А доктор отговоря, е, тя природата се компенсира. Тя природата, вика, се компенсира. И мина известно време, звъни се на вратата и отпара се вратата, влиза Стоянчо и го слага на масата. Ето го той с аномалията, вика, е жив и здрав. Той рита още. Сега отдавна не съм ги чувал, сега се посещам, трябва да се молим и за тия деца, и за тия семейства. Господ да ги укрепява, да им дава сили.
Но също така, може би знаете за Симеон, на брат Томи. Симеон. Самуил. Сега е Ергени. Същата аномалия. Нема връзка между дебелите и тънките черва. И те му правят операция. Обаче, освен, няма връзка, хидроцефалия. Порок на сърцето. И Темишлиев, професор Темишлиев казва на Томи, най-много да издържи 9 дена. Обаче майката сънува сън. Кръстете детето и то ще живее. А Томи е евангелски пастир от Божия църква. Те не кръщават деца. Те ги кръщават възраст. Обаче сега отива при професор и казва, дай ми детето. Ама вие не имате системи, детето ще умре. Е ти казва, че ще умреш с 9 дена. Дали ще умре Пирогов или дома, какво значение има? Еми, взимай го тогава. Взимай го той и некъде на Петър Берон имало някаква църква, православна. И там на Петър Берон го кръщават Самуил, кръщават го и го донесоха на дружба. Детето, лицето му беше сиво като пръст, като земя. Аз си го спомням това. И той ми го дава да се помоля за него. И аз го питам. Томи, можеш ли да кажеш, Господи, детенцето, което ти ми даде, аз го давам на теб. Направи с него каквото е твоята воля. Можеш ли да го кажеш? Мога. Кажи го. И той го каза. И ние се помолихме за това дете. Прибират се вечерта. Детето започва да повръща. Отиват в Пирогов и лекарите си чудат. Нито е пило, нито е яло. Откъде повръща? Откъде тая вода? От мозъка, от главата. Водата изтича. И някаква там кумшийка им казала някаква билка да уварат. И то, това беше първото нещо, то, което започна да пие, възстанови си Самуил, нали, сега Ергени. Ето го. Темешлиев се казва професора, ще живее най-много 9 дни. А сега е сигурно на 20 години. Как ги сметна точно 9, нали. Но, казвам, това е пример, защото евангелските пастири казват, децата не разбират. Абе, разбират, не разбират, изпълни това, което Господ е казал. А Господ каза, кръстете детето. Кръстиха го, детето е живо и здраво. Е, сега има някакви проблеми, да се молим. Има проблеми в долу глезените, болят го, като ходи повече или тича нещо. Има проблеми на краката, глезени, но тия глезени, Господ да му помага и ще го изцели поред вярата. Това се случи, когато аз съм свидетел на тия деца, Господ ги благослови и цели. Има ли още път? Да. Да, казвам. Учителя, който промива мозъците на учениците, значи едно копие пронизало главата му тук през челото. С каквато мерка мериш, учителю, такава ще ти се отмери. Той е учител, промива мозъци, така ми се даде, аз се ужасих. Реже им главите и мреже част от мозъците и пак ги правим операции на главите. И пак ги зашива. И аз се фанах за главата и питам, къде се намира това училище? В младост! Къде се намира това училище? Втори път. Събуждам се. Втори път сънувам, заспивам. Пак същия сън продължава. Сега двама души идват и викам, Абе, къде се намираме? Ми вика, в младост. В младост се намираме. А къде е оня, дето прави операции? Ми в младост ви. В младост. Чувате ли? Има некой окултист, който обърква главите. Кое училище? Може да е това, което дадаха по телевизията. Много младежи се кълнат и стават членове на някаква организация.
младежката организация на масонската лож. Да. Възможно е тези момченца да им повреждат мозък. Да. Защото ги лъжат, вие ще бъдете бъдещите министри, бъдещите, нали, кметове, бъдещите еди какво си. И това, което се присмиваха на Димчо, някои хора, око, вписано око, и дадаха, това око го дадаха по телевизията. Тия младежи са младежка организация на масоните. Едно око вписано, да, нарисува око, ето е емблемата. И те се кълнат, заклех се, заклех се. Може това да е, не съм сигурен. Не съм сигурен, но там в Младост има някой лъжи учител, който поврежда децата. Добре, това е. Йонка и за Ангел, тези, които разпъват в себе си втори път Господ Исус Христос, за тях вече няма да има време за жертва за грях. След като сме новородени, кръстени и умишлено вършиме смъртни грехове, за такива хора вече, макар че в един от преводите докато, докато те разпъват. Нали, ако спрат да разпъват Исус, ако се покаят, защото има, Господ дава шанс на тия хора, които са отстъпили, има друго слово, за което казва апостол Йоан, ако някой види брат си, че съгрешава, нека се моли за него и Бог ще му даде живот. Защото оня, който върне един такъв човек, ще, какво направи, ще покрие много грехове. Но, завършва. Но ако съгрешава, не за смърт. Ако съгрешава за смърт, за смърт и грехове, не казвам да се моли. И затова, когато ви казвам, не ми давайте тук такива бележки, за човек, който върши смъртни грехове, защото няма да става. Това е записано в Библията. Покаяние не може. Ако върши смъртни грехове, не казвам да се моли. Значи и да се моли, да вика, каквото и ще да прави, няма да стане. Докато той, който върши тия грехове, не ги преустанови и не спре. Не спре да върши тия грехове. И тогава Господ ще го помилва. Но ние сме длъжни да се молим за нашите родини, за близки, за хора, които са отеснени, за тежко болни, докарай ги до покаяни, промени сърцата им. Моли ми се за бащата на Димчо. Димчо вика, той никога не да се покая. Ти не го познаваш, каве брат, няма да стане. Абе, малко и сега, бе, моли се за бащата и Бог да го докосне. Абе, моля ти се, ще видиш, той няма да повярва. И баща му ме вика в гаража. Както си пътувал с някакъв тир из Европа, изведнъж, както си пътува сам, вижда, до него седи човек. Ей, ти как се качи, бе? Кой те качи тука, бе? Кой те качи, бе? Ти ем гледа там път, ем гледа него, пак поглежда, нема го. И какво да правя? Викам, дигай ръцете нагоре. Той дигна така ръцете в гараж. Какво да правя? Викай, милост Господи. Милост Господи, помилвай ме Господи. Аз бутам Димчо. Променя ли Господ човек? Сега пак се ожесточи. Обаче като се разболе майката на Димчо, абе моли си за баща ти, Бог ще го... Абе нема да го промене, той е... Не поправим, бе. Абе не да говориш глупости, бе. Абе, Бог ще го промени, бе. И майка му казала, Димчо, не можеш да си представиш баща ти колко се е промил. Толкова е внимателен към мене. По-рано ме ругаеше. Викаше срещу мене. Тормози се. Сега е внимател. Какво искаш да ти купа? Какво ти се яде? Какво ти се пие? Абе, друг човек. Кой го прави? Бог. Ама имайте доверие на Бога. И така се молете, Господи, промени го този човек, промени я тази жена, промени я, давай, че много закрепи. Последно да си спомним за брат Димитър, последния път на Господната трапеза, той ме накара да прочита 8 и 15 псалом, аз ще прочита 15.
Спази ме, Боже, защото на Тебе се уповавам. Казах, Господи, Ти си Господ мой, моите блага Тебе са непотребни. Към светиите, които са на земята и към Твоите избраници, към тях е всичкото ми желание. Нека се умножават скърбите на ония, които тичат към чужди богове. Аз няма да принеса техните кървави възлияния и с устата си няма да помена техните имена. Господ е дял от моето наследие и моята чаша. Ти държиш моя жребий. Междите ми се паднаха по хубави места и наследието ми е приятно за мене. Се благославям Господа, който ме е вразумил, дори и нощем ме учи моята вътрешност. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна. Няма да се поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива в надежда, защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще даваш на Твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя на живота, пълна радост е пред Твоето лице, блаженството е в Твоята десница навеки. Амин. Вярваме, че брат Димитър се е изпълнил това писание в живота му. А то не, ти имаш ли или ти дойде късно? Имаш ли? Жените, които нямат деца или нещо, да. Това беше една детска площадка, на която, нали, самата пързалка, горе където трябва да се пързалят децата, е заключено такова затворено с катинар някакво. Самата пързалка. Отключи, Господи, отровата ми, защото такова нещо има, заключена отрова. Понякога това става поради някакво проклятие или някакво мандьортичество и ние трябва да се молим за тия хора, Господ да отключи отровите. Господ да направи така, че имаше в пророк Елисей или беше където един град, жените не забравеляваха. И той издевал малко сол и хвърли в извора и те започнаха да забравеляват. Имало е някакво проклятие. Така че ние се молим за тия сестри, Господ да отключи отровата им, а пък те да се пазят, да не се пързалят. Да не се пързалят по разни, нали, такива внушения или паяни или нещо друго, да разчитат на Господ. Сестра Теменушка, едно радио от тея по-старите вефове, които са, наляво и надясно така се въртат станциите, настройват се. Да, настройват се станции. Трябва да се настрои на точната вълна. Да. На вълната на Исус. Благодаря. На Господа. За брат Йордан, конете като ги пускат на паша, нали им връзват в краката. Букаин. Нещо такова, да. За един за друг. А, да. Е такова, за да не могат да бягат и нещо такова. За брат Йордан. Така. Един кон, на който са му вързани краката, като на паш, когато ги пускат на паша. Има нужда от развързване, така трябва да се води. За Йонка, сякаш една бюлетина, нали, тия предизборните бюлетини, да, която така е с хикс зачертана и номер 14 пише на самата бюлетина. И след това един такъв кръг, който е с едни таки остри, нали, с някакви нещо остро отстрани и светлината сякаш беше като от лава, нали, този, нали, знак излиза като от лава. То от лава светлина се виждаше. Светлината. От тебе вие забелязахте, че когато казах има и добри комунисти, се задавих. Забелязахте? И разказах за Иван Бакалов.
за неговата постъпка. Но имам тук да ви кажа нещо. Явно Господ не иска да правя да хваля комунистите. Защото... Ти го казваш, има добри, все едно, че в момента не са се променили. Не са се променили. Защо? Искам да кажа нещо. Извикаха ни брат Тепан, дякон, в Конгрешанската църква, в Самоков се е парализирал на 18 декември 96-та година е гласувал за БСП и на... Ама чакайте да ви кажа, аз това още не го знам. Но се е парализирал. Отиваме с Димитър Количев и се молим за него. И изведнъж аз виждам Видери. Жан Виденов на площада на демокрацията там. Нали, ето беше мавзолея, има трибуна и говори Жан Виденов. А брат Стефан е отишъл и е коленичил в краката му и се издужил главата до краката на Жан Виденов. И аз го питам, брат Стефане, на 18-ти беха изборите, а ти на 19-ти си се парализирал. За кого си гласувал? Той мълчи. Брат Стефане, теб те питам, за кого гласува? Той мълчи. И жена му казва, разплака се жена. Моли го и му казах, ти си дякон в църква, ти си християнин, не отивай никъде да гласуваш. Абе, не дей да гласуваме, не се занимаем. И той се ядоса, като тя каза вече го издаде. Гласувах за тях, защото ни обещаха да ни увеличат пенсиите и безплатно медицинско обслужване. И безплатно медицинско обслужване. Обаче този брат, който ни заведе при него, казва, брат Георги се казваше, Стефане, ти знаеш ли къде се намира Черната скала? Няма жител от Самоков, който да не знае къде се намира Черната скала. В Самоков са събрали цялата интелигенция на Самоков. Съди, адвокати, учители, свещеници, доктори, фершери, интелигенцията на Самоков. Закарали се ги горе на Черната скала и един, нали, герой, с един дълъг път ги е бутал от скалата и те са падали долу. Но въпреки тази височина, един такъв лекар, един фармацевт, остава жив. Бог прави така, че от тази височина пада и остава жив. И бега в чужбина. И сега като станаха промените, той фармацевт се връща в Самоков. И човека, който ги е бутал, дадаха го по телевизията, генерал Еди кой си, от полицията, нали, милицията тогава. Облече се с нови дрехи, сложи си ордените, медалите и се гръмна, и се самоуби. И той му го разказва, ти знаеш ли за този случай? Цялата интелигенция на Самоков беше обезглавена тук. И ти гласуваш за те. Еми да, защото така и така, така, така. Съжаляваш ли? Еми, съжалявам. Молим ми си за него. И той казва, полазиха тръпки по краката ми. А той от кръста надолу не чувстваше краката си. Да го бодеш по краката, не бе чувствително. Усещам нещо лази по краката ми. Слава на Бога, Господ те изцелява. Не бой се, ще се оправиш. И след няколко дни брат Димитър, тогава, мисля, че ходехме, дружба бехме, идва и вика, брат Стефан е починал. Аз не знам кой е старо, но може да се е покаял, може и да е изцерен, но след това да се и каза. А, дошъл тук Количев и Петър Велев и че ми говорят против комунистите. Кво ще ми говорите? И е починал. Разбрахте ли? Така че не са се покаял. Кой? Има хора, които се покаят. Има. Дали покаяли се? Стоянка Карушкова с
с такова образование на плешка. Бока и цари, партизанка, комунистка. И тръгна по църквите да проповядва Евангелие. Ето я. И чочвало я извикали и казал, Стоянка е, полудяла си. Правиш ли се резил тука? Чочвало, от тая вечер почвам да се моля и ти да положе, и ти да полудееш като мене. И не я интересуваше, защото Бог е цари от рак. И тя виде, ето за такива хора говоря, а не че сега тия са, нали, са се променили, променили са се, знаме колко и как. Може и между тях да има който да се е променил, но ако им ръкопляскаш, не може да се промени. Който се е покаял, и може, трябва, щом си там в този кюб, както и тия момчета сега, жал ми за тия българчета. Те ги лъжат, че са герои, че, нали, няма да стане. Казвай, Панчо, какви може. А, това, не си Панчо, извинявай. Значи за това, за Ники, който иска да се жени, Николай. Николай? Да, сякаш един, да, в един коридор сякаш е като кашони, не знам точно, кашони наредени и отстрани една булка, обаче е така си сложила отпред, не се вижда лицето, нали? Слагат вуал някакъв. Ще има болка. Ще има. Имайте вяра. Ама лицето е изкрито с вало и не знаеме коя. Тайна. Да. И за дрехите цветя, кошница, така се. Да, добре. И ами той друго означава това. Че е чиста. Честна. А, ще вземе чиста жена. Чиста. Булка. Нали, няма да е блудница, ще бъде девица. Христа той трябва да издигне. Макар че сега е трудно, ама има. Аз съм абсолютно сигурен, че има такива. Има, аз знам, жени на по 40 години, сестри, моми, които са девствени. Абсолютно съм сигурен. Независимо от това, че на 9 и 10 клас им раздават противозачатъци. Тия нечестиви учители и искаме вероучение, а те им раздават противозачатъци, 9-ти клас. Какво е това? Вместо да им раздават вероучения, раздават им противозачатъци. Те си отговарят, те си отговарят, но всеки една сестра на абитуренския бал беше казали, още ли си девствена? И целият клас, ха-ха-ха-ха-ха. Викам, ще ги видиш после, как ще горят там на погреб. Ще ги видиш тия, дето се крекат там. Как ще се крекат във поглед? Ще видиш. Не им обръща внимание. Защо кракат така? Защо не годуват срещу нея? Защо не годуват? Защото е духа на Антихриста е в тях, а в нея Святия Дух. И затова вилнеят. И затова не годуват. Защото се изпълнява Словото Божие. Както пияницата мрази трезвения. Така блудницата мрази девицата. Както пияницата мрази трезвения, така блудницата мрази девицата. Мрази я. Защо я мрази? Защото е деща. И сега той е пастир. Внимайте какво слушат. Ха-ха-ха! Моята жена е била девица, ама сега не е девица. Ха-ха-ха! Идея Мария е била девица, ама сега не е девица. Чувате ли? Ще гори в ада това пастир. Защото тия гносотии, дето ги говори по ефира, ама и Благовест Беле, що го пуска да говори? Що го пуска? Той и там вярва. Внимавайте какво слушате. Внимавайте. Господ да ги смъме. Амин. Некой да има нещо друго да каже, нещо, видение, сън, откровение. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин, помазвам тази дреха, за да бъде осветена и която бъде поставена върху тяло. Всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете тялото, напуснете душата, напуснете духа, напуснете дума на тая душа. Отивайте там, където Бог е приел място за вас. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. Амин. Мида,
Понеже стана дума за дечица, които по чуден начин са така или оздравяли, или оживяли. С мен имаше подобно нещо за моята племенница, която не живее в София, но по някаква причина бяха майка и беше в тук болница, която по-рано и викаха Тина Киркова. Мисля, че Света София се казва. И се ражда, детенцето се ражда с една ръка, която е синя и няма кръвообращение. И в продължение на няколко дни, това три дни или колко, вече не помня, който можеше от близките роднини се молеха, директора на болницата се оказа и той вярващ и не даде да се търси веднага някаква операция да се прави. И след тия дни изведнъж там започна промяна и детенцето се оправи и сега е голяма кожица на 22 години. Живо и здраво. Да се изправи. Благодаря на Господа. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата на Господ Иисус Христос на това място, в град София, в цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.